Идеално. Кокоса, как обичаш още кокоса? Аз не мога да трая от 15 години това така травма ми остана с този кокос. Много ми е окей. Даже... Къде беше ваше? На Филипините. Ти не усещам, че си от моите хора на Лемче. Малко. Маничко. От моите хора. Това са е старта на епизода, нали? Да, заксесори си. Да ме понахлебят малко, че сме пиендета. Те си те хлебят. Ама това Фелинч на пан подаръка трябва да бъде опозицирован. Да, на здраве, братле. Всички. Здраве, ние пускаме с подкаст. Да. Станилия, днес на гости са ни герой. Предния път беха злодеи, днес и дваната са герой. Обаче. Да. Ама какви герои? Е, па герои, герои сте си, да ти кажа. Няма много негативи за два. Профил герои, да. Ние ги разделяме всъщност, не знам ли сте гледали, ние това го слагаме като роли. Има хора, които са герои, това са физически силните, които и наблягат от време на време на чест и достойните ти неща. Злодеите за тия, дето мислят, правят схеми и правят това. И има и статисти, които не се е повятал. И често Survivor стигат до финала. Има, да, има, да. Има и такива статисти, макар че в българския е трудно. Но в американския да си като Татяна, почти винаги си абонат за финала. Тя беше много активна, стига. Не, за мен не е много статистика. Не, имам предвид не точно статистика, никой да не я забелязва, ами герой, който не може да побеждава на игрите, който не го харесват и никой няма да гласува за него. Това е идеалният вариант ти да си обкръжен от двама такива, за да вземеш наградата, по принцип. Да. Но това е зор. Особено в български, защото вие трябва да спечелите игра технически, за да се класирате на финал. Да. Да, изгорите, ви... да, добре сте ни дошли, като за старт. Да. Как сте вие толкова скоро след това голямо нещо? Стани? Ще да дам думата на тя. Може аз ти, съм супер. Да. Супер съм. Главата ми работи на 6. Между другото, толкова активна съм била от години. Не знам, там някаква звезда, някаква планета изчезна по пътя си. Ние видяхме от Доминикана много така ярко на звездното небе. И все едно се отвориха някакви врати в момента. И много идеи ми идват, голяма активност. Комуникирам с страшно много хора по път на дейности, които искам около спорта да си развивам. И така, малко бързо влезнах в моето си ежедневие и другите неща, които са извън Survivor. Все още носа някакви неща, бодиседа рязко вечерно време. Така. Липсва ми звездното небе, липсва ми Тино наблизо. Но да, справям се в живота за сега. За сега. Тино? При тебе как? Може би те първа почнаха да ми спират сънища. Тази сутрин имах сън за Survivor, в който пак съм в игра. Последния беше как Survivor продължава, но всички игри са под вода. И сме в едни костюми водолазни, които може да си говорим помежду си и дишаме едновременно. И всички игри са същите, но под вода. Значи мога да се сетиш колко подсъзнателно и понякога и съзнателно ми се връща там. Голям шок е, когато... Голям шок беше, когато се върнахме, още като касахме на летището, да осъзнаем, че тук всичко си е продължило такова, каквото е. Очаквахме след тук да ревем, да усещаме една съпричастност от хората, която е има, но тя е една далечна на техния живот е продължил, такъв какъвто е и времето за тях даже е минало доста по-бързо, 2-3 месеца в едно... уеднаквено ежедневие минава доста бързо, докато ние се чувствахме, сякаш се връщаме от корабокрушение и сме били там три години. И си говорихме преди да кацнем как сега предстоят сълзи и рев. Но май всички бяхме в един такъв шок, когато видяхме лицата на близките си, когато се прегърнахме и като някакъв вакуум на засмука обратно в ежедневието и сякаш Survivor е бил един сън, от който изведнъж рязко сме се събудили. Но с течение на времето виждам ефекта му. Нека си почвам вече да се събуждам на моменти да виждам, че не е бил сън. Просто двете реалности твърде рязко се смениха и в началото се чувстваш точно като събудил се от сън и през ежедневието от време на време ти проблясва един спомен, друг спомен, трети спомен. Как всъщност си бил реално някъде и реално си вършил нещо. И вау, това наистина ли се случи? Този сън не е бил сън. Било е реалност.
И ползите му си ги наблюдавам всеки ден, малко по малко. Няма как да си друг човек, да си напълно различен, но лека по лека виждаш къде си се подобрил, къде си помадрял, къде вече познаваш себе си повече. Защото Survivor разкоства, показва основата ти от какво си направен, което ми беше най- така интересно да наблюдавам и най-голямата полза. Ех, Тино, как говориш направо? Така ли ги умееваш всичките? Оратор, да. Огромен оратор. Освен това искам да те похваля, най-накрая ти чух гласа на живо. Бах, ти гласа имаш, човек. Мерси. Да. И трябваше да видите, ако бях стигнал до тройка, каква реч ще имам. Маля, маля. Добре, да ти, ти си музикант, ти вокал ли си? Най-късно почнах с пеене. Преди това свирих на китара и свиря на китара. Да. Пеенето ми е върха на черешката, върха на торта от всички неща, които върша. Пиша музика, свира на китара на още 2-3 инструмента и продуцирам, но пеенето е просто за да изпея в крайна сметка каквото съм направил. One man band. Имам все повече се радвам на хубавите музиканти и хора около мен и се старая да не съм толкова one man band, защото дълго време съм бил и не е лесно. Не е лесно и пък и не е и най-ползотворно в крайна сметка. Така че... Вие в Survivor двамата често бяхте не баш one man band, обаче малцинство band. До голяма степен така се чувстваха, макар че ви двамата се подкрепяхте. Имаше от време на време хора към тях, но като цяло бяхте малцинство през цялото време. Не. Това мислите ли, че защото влезахте по-късно? Давайте. Ами, може би гордостта ми не ми позволяваше в Survivor по време на играта да назовавам тия неща. Малцинство, по-късно влизане. Не исках да се оправдавам. Не исках да звуча като жертва. Някои хора доста повтаряха тия думи. И доста се прислончаха към това, което ще оправдае слабата им позиция. Влезли сме по начин, по който си има своите недостатъци със сигурност. Те са очевидни. Със сигурност има и своите предимства. Можем да погледнем нещата по-отстрани. Това често го казвах. Сега се сещам, че често го казвах в началото. Че ние имаме един орлов поглед, защото пристигаме на готови колеци на хора, които вече са афектирани от начин, по който си влияят помежду си и са влезли във филма. И ние влизаме като едни странични наблюдатели за няколко дни в началото сме точно такива, защото не сме въвлечени емоционално, не сме толкова пристрастни все още и можем така на чисто да си дадем някои изводи. Може би това беше единственото предимство. И че 20 дни не сте мизерствали, но иначе... всичко друго социално сте много назад. Да, 20 дни не сме мизерствали, но това пък недостатъка на това беше, че ние заминахме с една настройка, че от утре едва ли не, след 2-3 дни ни вкарват в мелето и нас. Пак заради организация трябваше да стоим известно време по встрани, но не на крайни лишения, което малко ни отмини тази настройка за... Пък мисля, че бързо влязохме в филма след това. Пак сме били под напрежение. Аз бях през цялото време под напрежение. Дори в говориш, тази ситуация. Чакахме. Да. Малко отминаваше този начален вътрешен стимул, който не може в продължение около 20 дни всеки един момент да чакаш, да влезнеш и всеки ден да си на 100% емоционално зареден. И на три пъти като не излъгаха, че... Те не не излъгаха, но пак заради неясноти. Да. Утре влизате и то всичко в тебе кипва. Почваш да тренираш такова. И на другия ден на тази мата. И така три пъти. И то даже напречупих и в това отношение, че в един момент, като ни казаха до ден два влизате, ни бяхме такива. Да. Може да се искали да ви е по-трудно като влизате, да усетите повече сървайвъра. Винаги въпрос е ця, не знаят какво правят или са гениални. И в шоу индустрията винаги това е въпрос. Тия не знаят какво правят или са гениални. Говорим за въпроса, да. Само да вметнем, че говорим за компанията, с която BTV подписа за първа година, за турската компания Джун Медиа. Да. Общо взето от тях идваха тези малко неясноти грешки в организацията. Това въпрос е вечен. Гений ли е или идиот? Кое от двете? Ами трябва да ти кажа, че особено след Survivor
да речем, че не е точно гений. Добре. Да, то за началото те напасваха нещата, опитваха се да виждат какво се случва, какво се променя и такива неща, и затова такива неща. Ето, по принцип би трябвало се изяснени, не бяха много изяснени за много дълго време. Но си дойдоха на място, накрая заприлича много на Сървайвър. Това много заприлича, съгласен съм. Само преди да продължим, трябва да споменем нашите партньори. Станилия, Тино, между другото, нашите партньори от Макарон БГ са идеални, ако става дума за подаръци, ако искате да подарявате на някого нещо. Особено Станилия, на тема може би ще хареса повече от на Тино даже, защото много приключенски неща предлагат в цялата палитра от избори. И аз най-накрая си реших проблема с подаръците. Просто тъй като никога не знам какво да подаря на някого. Добре. Какво? Влизаш в, влизаш в Макарон БГ. Не. Така, приключенска. Влизаш в Макарон БГ и почваш да си избираш какъв ти искаш подарък за когото и да е, под формата на ваучер. Ама те имат хиляди неща. В смисъл имат survival, примерно курсове, имат курс за балони, имат дори вечери 10 степени и той идеята, ако не знаеш... Браше между другото, преди да влезе. Ами мисля, че някой беше минал. Някой беше се възползвал от опцията и беше минал този курс на survival. Идеята е, че взимаш на някой нещо и ако го сбъркаш, примерно ако на теб някой ти купи basic курсове за гребане или нещо такова малумно, и ти го виждаш това нещо и при тебе и кажеш, о, това не е за мен, има 6 месеца да си го смениш с нещо по-готино. Ти каква идея ми даде за рождения ден на Станилия? Курс за гребене, дали няма да го взема сега? Ето, и ти ще направиш базика и тя ще има 6 месеца да си го смениш с нещо, дайто да ползва, наистина. И аз ходя с такова кое-то. Да. И да знаеш, имаме код на отказ 10. 10% отстъпка ще ти свалим. Да, и задължително кода. Добре, хора, да се върнем на Survivor. На острова. Да ви кажа моята позиция тогава. Давай, за влизането ми, по-късно. Така. Чакайки толкова дълго време отвън, наистина този заряд малко по-малко мина. Даже първото интервю, което дадох, беше много трудно. Вече влизайки. Интервю синхрон имаш предвид, нали? Да, на първия синхрон. Да, защото ние винаги му викаме синхрон, тук да не си помисли някой, че идва тук някой от BTV да те пита, аз за това... Не, на първия синхрон, окей, аз не знам коя терминология не използвате тук. На първия синхрон ми беше много трудно, особено на въпрос. Защо влизаш? И аз, нали, премислих го толкова дълго време и изведнъж точно бяхме в тази позиция вече с Тино такива. Да, утре няма да ни вземат със сигурност и да, чакаме. Не, толкова си го мислил, че накрая ти е малко, дали влизаш, ама горе-долу малко ми беше се да. Като влезнахме, аз съм човек, който застава и наблюдава цялата ситуация. И ми направиха много неща впечатлени и пъти, по който Тино спомена, че реално бяхме наблюдатели, но те коалициите все още не бяха толкова изявени. Може би след като се размениха някои играчи в племената, тогава така по-силно се проявиха. И реално пъти, по който около мен започнаха да се навъртат хора и така по-близки взаимоотношения, започнах да осъзнавам, че може би може да направим два лагера в червеното племе. Започнаха да се оформят до момента, в който Благо промени драстично играта. Беше много интересно, тъй като хората, които са се подготвили за мен в този Survivor, може да разделим играчите на два типа. Едните са любители на играта Survivor, които са се подготвили. На моменти са ме изумявали в детайли колко са гледали и как знаят в кой ден какво ще се случи. Различни игри преминали, какво следва в следващите игри. Наистина изумена. Аз буквално бях като влизам на един експириенс, който влизам да се забавлявам, нали, и да разбера нещо за себе си. Реално това ми бяха първите думи. И, а там до Мария
ми каза, че знае последователността на три пъзела, човек, това, което... Аз бях, вау, отиваме някъде и тя знаеш какво, къде. Знаеш ли момента, в който Божана си тръгва и нали, тази ръба като крокодил в тази ситуация. Тя така, спокойно, тя не си е тръгнала. Викам, какво ста? Тя не си е тръгнала. Ние в момента сме на половината на предаването. Божана е на остров. Аз викам, какъв остров бе, човек? Тя имаше теории за всичко. Да. А да, просто там. Много, много наблюдали, много подготвили се. И от друга страна, нали, вече червеното племе, хората от шоу-бизнеса, които имат съвсем различен поглед за играта си и друга идея за самия Survivor и преминаването през това приключение. Но да, интересно беше, че влезнахме по-късно. Бавно навлизах в играта, точно заради това исках да да видя всички хора, лагери, взаимоотношения. В началото направих в мои наблюдения грешки. Не знаех, че Татяна е с Благо. Реално аз влизайки виждам Татяна като някакъв аутсайдер, който не може да се прояви, защото Божана готви. Снежана е изключително активна в лагера, строи някакви неща и така нататък. То не, че това не е било така. Така е. Просто имало и още нещо. Да, но не съм я виждала Татяна около Благо. Тя в тази ситуация ходиш, събираш си някакви рапанчета, правиш си гърлици, украсяваш лагеря. И нямах поглед върху цялата седа. Когато се разделиха, се размениха играчите, изведнъж Татяна влезна със съвсем различна енергия. Като Санчи, за да ти кажа, значи от тук нататък аз отговарям за лагера, а ти за играта. Това ти го е казал. Да. И аз бях, уау. Аз отговарям за кухнята, мъжете трябва да бъдат нахранени. Мъжете трябва да бъдат нахранени. Мъжете, ама ти не е от към мъжете. Не само беше, да ви кажа. Ти не беше от мъжете за мен. Мале. Не, тя, не, това там, ман, за първи път да има човек, който да нямам за какво се закача даже. Не знам, все тая, да продължи с нея. Да, и беше много интересно цялата та енергия, която вече няма как да бъде потисната от на силните женски фигури на Снежана и Божа. И аз век, вау, какво се случи? Окей, добре, да, няма да ти влизам в тази... Твоята си среда, да. Няма. Ти казах, окей, нали, ще ти помагам с каквото мога, само кажи. Тя каза, да, аз ще готвя сега, ти ако можеш да пометеш тук. Да пометеш. Майко. Да пометеш пясъка. Майко. Пясъка да пометеш. Това е в момента, в който Благо прави свича и Кино идва при вас. Да. И Татяна идва и ти го казва, това е рязко. Да. Значи те си го наговорили. Те са събрали там, които са и си казали, тук вече правим това и това. Иначе Татяна няма го каже. Той Бог в този момент махне. Единствените, които дразнят коалицията, и да изпрати Мария и Елина бяха от тези, които така или иначе войните искаха да махат. Светлио не беше особено уважаван от никой от племето на войните. Аз в началото не можех да видя защо, после видях защо. И аз като влязал току-що и най-малко привързан към те към мен, най-малко привързан. И Татяна идва и ти казва, вече от тук нататък... Да, аз отговарям за... Значи и е казано на нея. Тя няма само инициативно да го направи. Тя се чувства, нали, майката на червеният отбор. Не се чувствам. На тебе казаха ли ти нещо, Тима? Така като да знаеш как са нещата. Не, да знам как... Е, поне ти ли поискаха дрехи? Да ти ги изпърят. Татяна... Не да ги иска, каза, нали, че викам, Татяна, нали, аз си пера сам дрехте, няма проблем. Добре, да знаеш. Защото мен ме попитаха още с влизането. И аз бях така супер изненадана. И попитах Божана, бе, защо Татяна пере на всички? Това е единствения образ, за който тя може да се закачи.
Mm-hmm. Да, това е силата, която може. Домакинство. Едно от нещата, които постоянно цъка в главата на така наречените известни, понеже има част от опита от ежедневието, особено на Татяна, която е в среда, в която това е, нали, огромна част от нещата, особено в поп-фолка. Нейният мозък постоянно ще така за това как изглежда тя пред хората, каква позиция взема. И особено сред толкова много какви трегери да натиска в определена аудитория, за да може. Това е единственото, което тя може да закачи. Това, че единствената жена с дете в Survivor, малкият и син. Това е голям, да. Да, малкият. Разбрахме, че е 30 годишен, колко там? 24. Но факта, че оставаш с впечатление, че тя говори за 4 годишно детенце, нали, мога да си направим изводи. Това е единствено, за което може да се вкопчи. Иначе съвсем ще увисне като образ. Тя го знае, осъзнавала го е в течение на времето и затова толкова силно стискаше. Няма да забравя, малко след като се преместихме в червеното племе, опитвайки от гозбите на Татяна, си казах, ето сега Survivor стана наистина тежък. Да. Моля ти се, разкажи се онази риба, която извади. Да, аз... влизах с харпуна така активно. Балон. Между другото, и аз влизах около 15 пъти, разбрах. Тя малко е показано това. Да, въобще не ще се е показано. Вадиш ли риба? Скат е вадила, много пъти е вадила рибата. Даже наравно с... Ето затова аз не искам да е със SMS, разбирате ли? В смисъл, не може да е със SMS и да гласуваме за някого, като те ни показват ваши неща, които вие правите. В смисъл... Да. Не може намерихме... да си мислим, че само един е провайдър за риба. Едно е да видиш една жена как пере гащи пяска, друго е как вади скат от водата и идва наистински да нахрани мъжете. Ще да ме скеви, между другото ще да дръпне кредит. И за публика, и за всичко. Кажи. Тръгнах да кажа, да. Е такъв фрапан голям намерих. Това беше най-вкусното нещо. И да, и го сложихме директно на огъня и той се свари вътре в черупката си. Чупихме го и излезнаме такова месо, което беше много яко. Много беше. Аз извадих една страхотна костна риба с външен ендоскелет. Такъв. И вътре тя е като бозайник с филета. Тя вече беше... Те бяха фащани вече. Хора, тя знаеше как се, аз обожавам риба. И рапани. Рапани, те първа ще е много това. И тази с външния скелет? Станилия разкости, извади отвътре месото. Дропчета имаше даже нещо от дропчета. Да. И си викам сега до вечера как ще хапнем. А аз още не се бъркам на Татяна, защото тъкмо съм влязъл в племето. Да, не е редно да се налагам. Да. Но това беше черешката на торта, когато опитах тая риба след като тя беше сготвила. И както казах, тогава ми се е приискало да я върна в водата, ако мога. И да се извиня, че съм я намушкал с това. Ако знаех, че това ще се случи. И... Това беше наистина най-удовратителното нещо, което ядохме тогава. Вследствие нещата малко по малко се подобряха. Подобриха се, защото на следващата вечер, аз това ми е една от големите гордости в Survivor. Не игри, не победи, а вечерта, в която естествено изчаках да съм сигурен, че ни снимат, защото слабостта на коалицията на червените беше да има камера при тях, защото след знаят, че ни... Не искат да се излагат. Не искат да са лоши. Образа трябва да се поддържа. С такива хора винаги трябва да викаш камерата. Винаги трябва да викаш камерата. Това е условието. И бързо си го припомних това и всеки път, когато исках нещо ключово да се случи, изчаквах да съм сигурен, че екипите са с нас. Не само тази постоянна 360 камера, която имаме в лагера. И докато всички вечеряме, предложих утре под предтекста, че Татяна е много натоварена всяка вечер да готви. Хубаво, имаме тук още три дами, освен това и няколко, поне аз. Защо трябва само жените да готвят? Това вмятам, че Светло... беше наложено този матриархат. Тъкмо това вмятах, че Светло е готвил в племето на войните, меси от тесто. Аз съм в готовност да готвя, умея да го правя. И предложих да се редуваме. В този момент, нали, някой от Прино Благо каза, аз не искам да готви, не мога. Не, но го каза гаднярски, каза... Да, ако не може. Аз с готвенето не съм окей. Okay. Нали, казвам ви го. Което беше окей. Okay. Нали, после на острова на учебника направи брутални мекица. Да. Няма значение. Но всеки имаше право в този момент да каже,
не съм по готвенето, не искам да готвя. Аз казах, бих готвил, но нека се сменяме. Нека утреперно Мария сготви. Като в този момент тя не изтръпна. Наистина изтръпна, но не можеше пред камерите да стисне и да каже, видите ли, няма как да ви позволя да направите това. А беше така, добре, утре Мария ще ми помогне. Викам, Татяна, не, имах предвид. Много ще се радвам утре да видим Мария как готви. Много ще се радвам тя да сготви, да. И тя така, добре, тя с мекичките ще направи. Примерно те ще умеси тестото. Викам, не, не, Татяна, молим утре, нали, в крайна сметка, ти ли ще казваш кой ще готви? Нека утре Мария сготви. Мария съгласна, с нелезви желание да й помогне. Тоест, нека видим утре какво стане Мария, ако сготви. И на следващия ден ние такива си говорим отстрани. Много е важно утре Мария да сготви. Те са съгласили така нататък. Това е момент, в който социално се наместват нещата по един много важен начин. Не може да тя да потиска по този начин. Социално, да. Ние трябва да ядем нещо малко по-различно. Особено като имаш толкова рис на ден. Не бе, стига бе, един рис да не може да... Аз помня, че много фалихте тогава Мария. О, те мъжете... Те хвалиха от... Когато мъжете от коалицията предвид, че до вчера са яли на Божана Гозбите, която после в... аз съм ял сготвено от нея. Ти готов си да вадиш пръстен да предлагаш брак. Това е... Тя от най-малкото може да направи нещо невероятно. И когато те говориха край огъня за Гозбите на Божана, с така усмивка искреност им се появяваше на лицето, Татяна се свиваше така леко. И когато трябваше да правят нарочно комплименти, опитвайки от той един ориз да не мозга, ще трябва да видиш лицето, с което те правиха комплименти. Да, получава се все по-добре. Браво, Татянче. И на следващата вечер, аз не очаквах Мария да сготви така. Тя се оказа, защото имахме един разговор, в който тя спомена за вкъщи, как готви на приятеля си и така. Ние сме такива, тъй ли бе, на ястията, които готви, какво пазарува, и ние сме, ох. И нямах търпение тя да сготви, да видим дали не лъжи за това, за да се направи неинтересна или наистина готви. И като сготви, викам, леле, ще се разрева с сървайворото. Так му имахме... Това според мен от рязкия контраст. Може би и от рязкия контраст, но ти като помогна и с соса... Храната не, мекичките бяха мекички, ориза ставаше, паста направи тя тогава, защото так му бяхме спечелили награда за провизии, които бяха съсипани от... Да, вече ясно. Да, всеки вкарахме по някаква идея. Бяхме спечелили паста с... кайма и салса, месо. Салсата се получава. Това хладилника ли беше, когато... Не, хладилника по-късно. Аз хладилник, каква е история? Но сега да не говорим толкова много за Татяна, нали ясно стана? Като от вас карфьо. И вади карфьо и вика, вземете си броколи. И викаме, нали това е карфьо. И прощаваме, нали, защото няма какво да се подиграваме. Сега всеки мога да обърка, но на следващата сутрин се будим и е останала една купа с броколи вече, наистина. Той имаше и карфьо и броколи. Тя вика, вземете сега за закуска брюкселско зеле. Викам. Да. Не е израза на Татяна в къщата, докато беше Божана, беше не мога да цитирам с точност, но нещо от сорта на аз тук съм им дала възможност да се прояви на Мастършеф, даваш възможност да се прояви в кухнята. Реално. И аз си казвам, добре... Това е обидно за Божана. Да, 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 абсолютно. Това е смешно за всички, не, които са е яли явно. Това е като една жужаща... Мисли, мислихте, че така, като всъщност направих, ти направи Мария готвач технически и нея и се вдигат акциите в това, кой кога да бъде изгарян. И от това страдате вие двамата, защото вие слизате по-надолу, тя ви изпреварва като по-ценна в племето, защото... Тоест, вие тримата сте на пангара и Станиля сама се сложи там. Това беше една от моите слабости в контекста на Survivor, че не можех да... Не мога да... Както в обществото, в реалния живот, не бих оставил да ям всяка вечер Гозбите на Татяна, за да продължава с по-напред Survivor. Така и там се борих за да изчистим тия малодушия. Това са, за мен са малодушия. Аз сега да не покажа и да не се застъпя за това всички да ядем по-вкусно, за да мога да съм едно място по-напред от Мария. Просто ми е... Самото усещане за това ми е такова дребно. Готов съм. Може би е въпрос на гордост. Може би това е игра, в която трябва да повече да мисля за това. Със сигурност е. Ами аз те разбирам повече, много добре. Особено като видях как изигра играта, те разбирам. Точно ти би действал точно така. Като видиш някаква неправда или нещо, което те дразни, просто го... Няма значение дали
то ще ти помогне да продължиш напред или не. Ти просто искаш да го изкорениш. Аз го казах, по-важно беше как продължаваме напред. Не колко продължаваме напред, но това доведе и до изпадане в някои крайности моменти. Един-два пъти. Един път всъщност. Yeah. Ход, хора, ние не влезнахме да си играме на семейство там, моля ви. В смисъл да разпределяме ролята. Жената тук ще пере, ще чисти. Ами в причерените беше така. Си... При сините не беше така. Да. В смисъл? Да, дърва съм носила, оправила съм заслоните. Снежана, докато беше в племето също, Божана, помагаше с особено организацията около кухнята, това да ни събере около огъня. Всеки трябва да допринася с каквото може. И аз мога да готвя. Ама защо като трябва да се меся като има някой човек. Не бих казал, че искам да се изявявам като домакиня в Survivor. Има хиляди неща, които можеш да изпиташ реално да истинското оцеляване да видиш във всеки един от тях. Да, как ще си намериш храна? С Божана сме търсили палмово сърце. Не знам дали знаете. О, те сините разказаха, че са го яли това нещо и после Цецо е драхвал цяла нощ. Не, това, беше, това е друго. Това корен, дето аз им изкарах. Да, точно ти си го отровил. Да, той... А това също не са го излучили, така ли? Не, те го разказаха така. Те го разказаха. Да, с корена. Той корен го откри Станилен остров, научен, където нахвърлиха нас. Ама не съм казала да го ядете. Да, не е казала да го ядем. Аз после там го извадих. После го извадих в племето на войните. Той е такъв момент, в който ти е възможност да направиш нещо добро за племето в момент, в който се интегрираш все още. И или готвих, много лошо. Или нещо много лошо. но то между другото, трябва да пробвам пак някой ден. Нещо, защото сготвих в много солена вода. И те, човек, само може би това е някакъв вид ауяска, която има едно приготвено с глязна. Пречистил го е. Да, да, да. Добре, какво ще кажете да направим контраст тогава? Червените ги разбрахме, сините ти, но ти в началото като попадна през сините, какво ти беше първото впечатление, как ги усети? Чакай, аз първо искам да попитам нещо само за попадането. Когато там припадна, нарочно ли беше, защото аз съм фиксиран, че беше нарочно. Този въпрос съм питат за втори път. Имах две пресечения в Survivor, като казвам пресечения, знаеш, когато тялото ти насили, тя може да обясни по на спортен език, но доколкото разбрах и вие това, което ми говорихте, че съм изисквал тялото си още повече, когато съм бил неподготвен, т.е. няколко дни там чакаме, не действаме, не вършим нещо, кой знае какво. И изведнъж трябва да се впуснем в игра и още повече адреналина и това, че е първи момент, който се показваме в Survivor, трябва да покажем колко сме силни. Изискваш от тялото си повече, отколкото може да даде в момента. Тоест не е нарочно. Не е нарочно в никакъв случай. Това беше... Той има всички признаци, извинявай, че те прекъсвам, на това да премине лимита си на физическа активност до момент, в който дига прекалено много лактат в кръвта си, при което има тотален букаш на системата, чувства желязо и той казва вкус на кръв в устата си, губи почва под краката си и му трябва определен момент, за да го изчисти. Това е определено е натрупване на висок лактат. Явно психиката изпреварва физиката при него. Сега той не е активен спортист. И огромното му желание за да се докаже, е вложил прекалено много усилия и след това изведнъж рухва. Реално това се получава. И за капа го избират сините. Не знам дали е лошо. Ако кажеш, това беше стратегически риск, преди да се обаца за тога. Това беше най-големия ми подарък, в последствие осъзнах. Защото наблюдавайки отстрани обществото на червените, макар и в началото, преди размяната, преди да стане съвсем грозно, още от тогава забелязах нещо, което така или иначе наблюдавам в ежедневието в средите на шоу-бизнес. И още първия ден осъзнах колко добре ще се чувствам при войните. И там развих този сантимент към тях, който на по-късно ниво, когато стана обединението, че изяде главата.
Не, аз си застанах зад него, защото особено след периода в червените, аз купнеех ние да се съберем отново с войните. Първата седмица при тях, наистина. Mm-hmm. Наистина съм купнял. И те много ме подкрепих. Не знам дали се е видяло по... Да, виждаше се. Но се виждаше те как ме подкрепят. Това ми даваше една допълнителна сила и за дуелите. Аз когато играех трите дуела за оставане в времето на червените, аз усещах повече подкрепа от страна на войните, отколкото... Ети червените искаха да отпаднеш. Те искат да се махнеш. Как да те подкрепят. И към двама. Те пращаха двама души, които име... Ама скоро свършваха. И трябваше ти да си вече с някой от тях. Да. Да. Тъй, че те искаха да отпаднеш задължително. Да, за да... Да. И те знаеха, че да, кой ще да пратят, ако ние се бяхме изчерпали. Татяна, сигурно. Не мисля, че е Татяна. Жорката на Жорката. Да, даже Жорката. Светло е по-близък. Според мен Светло е близък с Благо. А идеята е... Повече от Жор, според мен. Да, според мен, да. А идеята е той да има шанс да те бие. Защото идеята не е да се върнеш ти, идеята е да се върне този деца, пратили срещу теб. Да, даже може би така щяха да се самонадъхват. Дай да пратим сега някой дето да отстрои Тино. Да му отрежа главата на Тино и върши да обяснят. Тоест, който щяха да пратят, щяха да го увещават така, че с цел. С може би Иван даже. Букин трудно според мен, защото той е дясната ръка. Тоест, той ще да иска дълго време да седи. Той беше буквално дясната ръка. Мисля, че най-лесен би бил за слагане в тази позиция Жоро. Така мисля. Ами аз това го усетих и му го обясних в целия синхрон. Че реално, ако се стигне до там, той е първия. Това ти беше един от много хубавите стратегически сарвайвърски ходове, макар че знам, че вие двамата не играете по този начин. Ама тя играеше, аз помня при нея, помня нашите коментари при нея. Също те бяха обратно за двамата. При те първо мислихме, че ти хаха беше нещо от Сървайвър. Ти си от тия, ето влизат и кажа само чест достойно, разбираш какво правят другите с Татяна и с таковата. И затова сама се самоубиваш, чисто и просто показвайки тази спортна част от теб, която не приема. Която не приема, че някой толкова физически слаб човек в отбора, който толкова пречи, не бива номиниран за сметка на някой като него, който, нали, очевидно печели игри и е такова. И си мислихме, че е това, което това не е сървайвърски. Обаче ти после почне да правиш ходове и накрая също показва, че осъзнаваш какво и как се прави, просто това не е твоето и ти си реши да отидеш да играеш на игри, което е твоето. Което за мен аз тогава даже ще похвалих. Това, а за ти не изглеждаше обратно. А за ти не изглеждаш обратно. Начало изглеждаше, че ще е много такъв, ще ги оплете всичките. Да, че е стратег, че е оратор, че е супер интелигентен, което то още си е, това си се вижда, че си е така. И че със всичките си тези качества ще се намести като лидер, там ще направи коалицията и ще почне да си реши голи, ще стигне до края. Ти да станеш лидер. И по едно време обаче, понеже го прецакаха да отиде при другите, където е винаги на пангара, и то обаче почва да бие, вече хваща този другия геройския профил, както ги обяснявахме в начало, героите, които печелят игри и такова. И тогава пък той си променя играта и решава да си наблегне повече на геройския профил. Ами в племето на червените ние нямахме особено голям избор на какъв профил да заложим. Ясно беше, че това е една толкова закотвена коалиция и още повече час. С удоволствие бих играл играта, която ти си очаквал, вие сте очаквали от мен в началото. Само, че с хора, които не ме нямам, как да кажа, като нея, примерно. Като нея, като павката, като хората при войните предимно. Mm-hmm. Ако Survivor беше съставен почти изцяло от такива хора, с удоволствие щях да играя тази стратегическа игра. Има много красота в нея. Mm-hmm. Едни приятели, които се нацакват. Mm-hmm. Едни готини хора, които... А не тая... Тегава. Анесотия, която Тегава. Чувствахме в... Ние сме си уговорили с Станилия често по време на... То какво да играеш, с кого в това племе? Не се надъхвахте точно тях да ги смачкате по този начин. Пропуката от някъде. Да. Тя се пробва и с Жорката. Щото, но, честно казвам, аз Жорка беше единствения, с който виждахме повода да поговорим. Да, кажи. Искам много да го похваля, защото това най-вероятно не се е видяло на камерите. Жорката... Какво? Жорката. Правилно. Добре го направихте. Добре го направихте двата. На здравето. За Жорката. За Жорката. Хвали го малко, че тук никога не сме го хвалили. О, има за какво. Между другото, той от мъжете беше един от най-дейните в племето. И каквото и да го помолиш, идваш и помагаш. Жорката ставаше... значи,
последователността е, Благой ставаше най-рано. Той много и много и не спеше. Между другото и аз много не спях. Събуждах се по тъм. Сега не мога да ви кажа колко часа, защото нямахме часовници. Но виждах огъня на Благой, който си го поддържаше през нощта. Аз мислех непрекъснато за ходове, за ситуации, кой какво казал, кой как се държи, какво виждам в проекция, в действията, в погледа, в енергията им, към кой се насочат. Всичко това се въртеше нон-стоп. Аз затова казвам, че тази игра е уникална, защото те държи под напрежение и в адреналин нон-стоп. Да, бях свидетел кой последователно става. Първи става, между другото, ако извикате Жорката да ни имитира един по един, всичките е много забавен. За стендъп актьор даже би го гледала на сцената. Добре. Да, било го. Първо е Благо, който става активен, тренира, той си тренира за себе си. Не е толкова активен вътре в племето да носи дърва, кокоси, да чупи, да еди какво си, да е полезен за другите. По-скоро той е полезен за себе си и коалицията. Следващия, който става, е Жорката. Жорката става, почва да тренира, след което отива къпе се, минава през лагера, вижда дали са останали канчета, тенджира и така нататък. Цялото това нещо го събира, защото вечер на време, след като сме си изяли ориза, е станало тъмно и някой не си се измили или сме го оставили за следващия ден. Събира се цялото това нещо, отива и измива го, а ние все още спим. Още такова слънцето се показва. Измива го, измива всичко, след което отива чупи кокос и го смисъл го остава в чиния, която може всеки като стане да яде. И да, след това си върши дърва като част от тренировката даже още по време. Негови неща. И тогава, да, и това преди всички да сме станали. И което много положителни такива, да, мъжки качества и дява в него, което е супер. Той разбираше нещата, които се опитахме да му споделим като наша гледна точка отстрани погледнато. Даже каза, че ги очаква в даден момент. Каза, аз виждам вариант, в който бивам предаден, но съм влязъл с една дума, която искам да спазя до края, за да съм чист пред себе си. Изповядваше крайно тази спортсменска идеология. И може би това, което ти каза за Станиле, че в началото си мислил, че ще бъде така, че нали, спортната психика до край да я удържи и да вижда, да не опитва ходове, а да отстоява. Да. Може би даже още повече той я приложи. Нали, на моменти със сигурност си личеше къде бива насочван в дадени думи и действия от коалицията. Имахме един-два такива момента. Но като цяло се водеше от тая си дума и това си желание да я спази. Да, той много пъти, той на синхрони, на съвети го, той си го натъртваше това и мисля, че това при него е малко и част за имиджа. Защото той осъзнава, че Татяна не е нужно на тази коалиция, на това племе и на всичко. И дори технически това е лошо, как се види отвънка, че той големия спортсмен и такова защитава ненужното звено. А номинира вас. Да, даже много си набляга. Тук според мен Благо е повлиял много за това нещо. Много е повлиял, защото и Благо много пъти казваше, ние сме си взял, никога няма да се правя, аз никога няма да предам моите хора. И това като му предава на него, и той ще почувства, Благо няма го направи, по-що го направя, па сега това няма да. Благо скоро си казва, между другото, че това за първи път го чувам, че някои са искали да изгонят Жорката, а пък други са искали да изгонят Татяна и Светло и вътре непрекъснато ги е държал за юздите, нали, да не разчупват коалицията, за да могат да си силни. Което Ева на Благой, нали, реално не беше много полезен за всички, но за неговия си път, за неговите хора е добър стратег. Ама те са 4-5 човека. Кой е искал да маха Татяна? Не, най-вероятно. Жорката иска да маха Татяна и те са обръщали срещу него. А пък обратното. Да.
Да, явно това е било. Защото сега ще ви кажа, имаше един синхрон покрай вашия опит да вербувате Жорката. Mm-hmm. Имаше един синхрон, защото вие най-вероятно не сте гледали. Имаше един синхрон, в който Жорката най-накрая си казва, че този път вече е край. Аз го помня този синхрон. Каза край. Вече ще такова по съвест. Трябва достойни хора да продължат. И тогава чакаме най-накрая Жорката да направи да гласува срещу Татяна, но като дойде това, гласува за Тиня. Не, Бога успя да го спи. Да. И, да. Те следяха много добре кой говори с Жоро, после кой говори с Мария, правят на постове, се разпределяха да не оставаме сами по някакъв начин. Значи, ако аз съм провел един разговор с Жоро някъде... трябва да знае, ако съм провел разговор с Мария по-късно, която беше в такава позиция. Дори до последно, когато малко преди обединението останахме абсолютно без ход аз и Станиля, да. Пак са си наблягали на това да следят как се говори. И то не по особено умен или внедрен начин. Буквално съм седял с Мария на пяска и даже тогава нямах какво стратегически да говоря. Просто видях, че седи, седнах до нея и се заприказвахме. След малко Иван застава така до нас. Ама като стража. И седи ми, не е да дойде, какво правите, как сте, не да ни прекъсне. А идва и буквално застава така. И аз такъв. И аз почнах да говоря такива едно нарочени абсурдни разговори. Да, да го за да, да, да такова. И той след минута тръгва, след малко същото, светло. Проминава леко зад нас, така, без да се интегрира, без да е умно такова внедряване в разговора, по най-такъв... Очевидния... То е тъпло, то просто ти става гнусно. Да, или ние... Не умно. Ние си говорим с Тино и Татяна. Татяна, между другото, много често идваше при мен. Вечерно време около огъня и сме си говорили за живот. Много повече, отколкото е седяла с Благой в сепарето. И аз дори тях не съм ги виждала да говорят за нормални неща, да си споделят. На Татяна и беше, според мен, мисля, че ти си го споменава, голяма такава прикрита болка, че е отхвърлена от всички жени до сега, които по някакъв начин е. Защото тя все пак е жена и за нея значи нещо да бъде приета в женската компания, както... Да, като всички жени. Мисля, че се почувства като една ученичка, отхвърлена от почти всички. Тя може би... Да. Да, когато Мария трябваше да го играе нейна приятелка, за да се спаси, да продължи по-напред. Змията. Не, после имаше след обвинението, съзнах, че съм имал една змия до себе си, която просто нямаше... жена в Survivor, с която Татяна истински е с приятели, което да си отхвърля, нали, и от жените по такъв начин, предполагаме... Явно с нея, както това са си общували. И с нея не стана. Мая, виж, тя какво разказваше сега. Тя продължи го. Не, тя не че била приятел, Станиля идва да се опита да проведе един женски разговор, защото в крайна сметка е жена, която има нужда да си поговори. Не женски, нормален разговор. Аз никога не бих отхвърлила нито... бих отхвърлила възможността да си говоря и с Фетлио, и с Благо, или с Иван. Просто те не са ми давали възможност, не са искали. Държали са и на дистанция. Аз имах впечатление, че от самото начало исках да те вербуват и те харесват. Така изглеждаше. Сега, преломен момент беше точно като аз ходих. Ходих до тях, за да си, говоря. Реално никой не се опита да дойде при мен, освен нали, Татяна. Ама Татяна не седеше, а както ви казвам, при Благо. Опитваше се, а пък и беше изпращена от Благо, за да научава какво се случва и да подпита. Основен момент беше, когато отидоха Снежана и Божана в другият отбор. И те буквално за 10 минути си смениха отношението спрямо тях. Както бяха изключително близки с Благо, с Иван, изведнъж аз започнах да чувам неприятни неща по техния адрес. Почнаха да си разменят някакви реплики между игрите, преди самите игри.
И аз не можах да разбера откъде дойде това. Да, окей, бяха избрани от Богой, явно не са мислили, че ще предпочитат, нали, Богой ще предпочите тях да прати вместо Татяна и мен. Но не беше в това проблема. Някак си тотално се промени отношението на Жорката, Богой и Иван и Булкин, да, спрямо тях двете, при което аз запазих същото отношение, да ги поздравявам, да се държа нормално, спортсменски и така нататък, да пляска на някаква хубава игра, което изключително отразнише червените. И да. Там дойде преломния момент, в който те започнаха да ме атакуват. Непрекъснато това, което Светло се случи. Аз непрекъснато чувах такива реплики. Жорката, нали, твоите приятелки, какво си има, какво моите приятелки? Те са твои приятелки от по-дълго време. И единствено това, че аз не говоря по лош адрес за тях, в смисъл по лош начин по техния адрес, не означава, че съм срещу вас. И там по някакъв начин се озубиха срещу мен, а аз започнах да се защитавам. Оттам започнаха промените. Да, оттам се случи цяло. А пък отстрани изглежда, че те като са момичета, като са отишли в другият отбор, и аз съм се озубила срещу червените. А то беше обратното. Отстрани на вас. На нас зрителите не изглеждаше, не го показаха, когато ти скочи за Тино. Тогава се промени всичко при тебе. Да. Първият момент, в който когато Тино беше номиниран първи или втори път, мисля, че първият път още, и седах се на полянката, ти тогава ги нареди всички. Хора. Тя тогава се изправи и на съвета, да. И после на полянката срещу тях. И Благо като лидер за първи път тя се изправи срещу него и срещу цялата коалиция. И даже следваше, нали, те до този момент я пазиха като единствената силна жена, защото все пак играят жена срещу жена на игрите. И тук си пролича тяхното мислене и по-скоро кое тежи повече на везната. Защото след това, след като тя се изправи срещу тях по този начин, аз отидох на дуел, спечели го, и после, когато пак бяхме на Пангара, те имаха избор между мен и нея. Ако не се лъжа. Да. Тоест пратиха нея. Да. За да си... Не, това беше вече на третия, когато после като номинираха теб, вече трябваше и аз да... Но избраха нея първо един вид, за да накажат това, дето е дигнал глава. Разбира се. Абсолютно наказание. Да. Аз непрекъснато ги дразних. В смисъл, изказвайки се. Нормално. А ти им даде, между другото, и много големи патрони, когато остави Татяна да дърпа там такова, на онова с кола. Където първия рунд реши да не играеш такова по-късно. Да. Директно си им даде амунициите, с които да те номинират. Защото иначе... Да се оправдават пред публиката. При този тип играчи, които много ги грижи за реномето, и те не могат така от нищото да те номинират без да имат някаква причина. Трябва нещо да си смуката. Ти така огромна причина им даде, тя не се раздава на игри на такова. Това им дойде... Че да може и публиката после да ги оправда. Да, да разбере защо са го направили. Те се чувстват, че си спасили и честа. Татяна така се вкопчи в това, че даже когато се опитвахме, аз спорих с тях. Даже и се контузи. Според нас наистина се контузи. Аз сега разбирам. Лекар каза, че има нещо. Сега разбирам защо Татяна искаш толкова много да остане единствената жена. Тя просто изпитва някаква злоба, че няма, дед викаш, няма женска емпатия между нея и другите. По-хубаво да остане единствената, че да ви натри носовете на всичките. Макар че това е натриване. Не, тя го казваш, тя накрая изглеждаше, че да, че иска да остане последната жена със сигурност. И за малко да стане. За малко, само Ермина оставаш. Контекста на Survivor това не е натриване носа на другите жени, защото тя знае много добре, че... Аз им чуш, че в нейния филм това беше победата. Да, това е единствения начин, по който да изглежда като победител. Но вътрешно съм сигурен, че знае, че това не е прави победител на другите жени по никакъв начин. 100% знае. Това е като някаква лична цел да си стоиш от тя.
от това за време, аз съм сигурен. Да, да, и за предхора. Може и за някакво лично успокоение, да, защото ти представи си, ако си на нейно място, колко тъпо ще се чувстваш. То да знаеш, че са те закарали до там, защото си слаб. Поставил съм се на нейно място и със сигурност не е лесно. Постоянно да те спрягат за най-слабия играч. Да, да, да. А говорим супер много. Много за Татяна говорим. Да, да. Явно ни е тежало. Айде малко за свет. Много ми е интересно. Да. Всъщност мога да кажа, че този подкаст е много добър до сега, защото ви разказвате тотално различни неща, които по принцип ни ще... Той ли ще мим през ходовете и всичко, да. Ама до сега всичко, което казахте, никой не го знаеш. Тъй, че да знаем малко отвътре как е енергията и как са нещата. Хубаво. Това е хубаво. Чето меми, примерно, Тино премина през синьото племе, след това беше в червеното племе. Сливане, реално... Игра с всички. Докато аз малко от към синьо племе и не ги знаеш. Там, да, не ги знаех толкова. Да. Той е имал по-силен. Тогава да се върнем на този въпрос, дето питах и Тоджаров го отметна. В смисъл каза после. Тино, ти отиваш и ги виждаш. Усети ли някакви коалиции и какво усети? За войните говоря. Да. За войните, да. В началото бяха малко неясни тия коалиции. Не можах да хвана веднага кой дърпа най-вече конците, това, което по-късно всички спряха Едиси и Павката за, за тая позиция. Нека си припомня, виждах Светло като един леко така аутсайдер. В началото не можех да хвана защо най-малките толкова се дърпат от него, предвид, че виждах го като един така доста начетен, какъвто е доста начетен човек, но начетеността не е равна на интелигентност. Нали? Това е хубаво да се знае. Да. И... Мато така. Да, знам, че така е кем, колко леко има, е такива пуска. Има вродова интелигентност, да. Аз изпитах първо към него един такъв сантимент, защото го виждах неоправдано така отдръпнат от останалите и в същото време човека, с който мога да проведа най-задълбочен разговор. Имахме една вечер, може би трети, четвърти, мой ден, в който така се впуснахме в едни теми, които ми бяха интересни и той можеше да говори по тях. Освен това и трябваше да спим един до друг като най-дълги, така по-встрани от колевата, да ни стърчат краката. И вижда го и като неговата възраст ми повлия и от към така респект. Родителско тяло. Един вид, ти си в една позиция, в която си сам загубен, тук що сте вкарали. Малко или много психиката ти иска да се присламчи към нещо. И предвид неговата възраст, разговорите, които може да водим и така нататък, той може би подсъзнателно за една позиция на едно така родителско тяло за няколко дни. А там няколко дни е много дълго време. Да. А ти си нон-стоп с тия хора и дори не мога да повярвам, че за едни 9-10 дни са развили такива отношения. За теб самия такава илюзия на отношения. Дори съм давал част от храната си от първите дни, в които съм имал повече сила, той е изнемощял като нали, нещо, което повтаряше да. Постоянно. Като 50 годиш има с 50 100 кила, 100 кила мъж, така. 100 кила мъж, 2 метра. Да, първо към него развих някакъв сантимент. Виждах Цецо и Ермина като едни по-така твърде млади хора, които действат по-импулсивно, отколкото да задълбочават нещата. И към края вече на престоя си при войните, ако можех аз да избера да си създам коалиция, даже бях си насочил мисълта в тая посока. Да започна да мисля в каква коалиция така, да... Така, изглеждаше. Ти малко изглеждаше, че ставаш лидер там, защото те нямаха лидер, такъв открит лидер, нещо, което е благо, там го нямаше. Хората, които виждах за една потенциална моя коалиция, бяха Павката, Едис, Светлио. Може би това се сещам като категорични вече от общуването си първите дни. Само да вметна. Да. За мен Благо не е лидер, той е боси. Пак е вид лидерство. Е да, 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 да. Човек в начало, обаче неговите качества по-скоро са такива на... Ти го имаш предвид, че разликата между шеф и лидер е, че лидера се грижи за доброто на хората си, докато шефа по-скоро... И инициира той всичко, докато Благо е... Да, той се възползва в положението, но все пак успява да си слепва коалицията. Да, да, да. Трябва ли да това?
А, това да, това. Правда? Да. Да. Но... Той на мен ми го е правил. Веднъж си позволи. Хубаво е да се знае. В което аз заговорих, сега, представете ли си, разбедихме играчи, ако сега смениме и лагерите, защото него супер много беше страх да си промени позицията и да отиде в лагера на... войните тогава. Като да, Иван, само като ме чу. Така ми говори. Да не ме чуе камерата. Един вид... Да не давам идеи такива за на продуцентите. Да, да, точно от нещата, които говорихме, той се страхуваше да не би, понеже постоянно сме слушани и наблюдавани, да не би да дадем случайно някоя идея. Някоя идея на... Да му развалите за парето. На бога на сървевър, да. Да. Което разбирам го, той мислеше и за това. Да. Това е полезно, се мисли. Да, полезно, защото... Според мен, аз ви казах, че той всичко, не спеше много. Да. Мислила постоянно. Да. Добре, ти шум със Светлост имал... То между другото някой, Елина май също ни го каза това, че вие със Светлост сте си били по-близки. После то отиде при червените. Там за първите дни, да, в момента, в който насмених и още първата вечер видях... Промяната при Светлост. Ще го кажа така. Със Светлост сме си говорили... Той е, познава звездите добре, историята на религиите, на астрология, астрономия, на различните култури, на българската история. Бре. И в първите дни аз съм до един човек, с който мога да споделя гледната си точка, примерно за религиите. Аз като израснал в християнско семейство. И той споделя една толкова... над нещата гледна точка за това как всъщност нещата са доста по-дълбоки, даже е споменавал, че не харесва религията като концепция, християнството като, нали, живота на Христос, го вижда по много по-богат начин, с много по писания, които си заслужава да се прочитат за него извън християнството. Mm-hmm. Въобще такава задълбочена гледна точка. И аз такъв седя и чувствам човек, с който мога да споделя. Но пак ето тук идва момента разликата между начетеност и интелигентност, защото в момента, в който, и то говоря за емоционална интелигентност, не, mm-hmm. защото някой сега може да каже, че е било въпрос на интелигентност, той да актьорства пред Червената коалиция. Но не мисля. По-скоро... Аз мисля, още... че актьорства обратното, през сините. И това го има, да. Там не го харесва, не, той насякъде се приложи като такъв, но неговото не беше от хитрост, неговото беше от малодушие, от страх. Това е което видях още първата вечер при червените, защото ето седнахме край огъня с Благо и с останалите и аз разказах, защото те там се парадира с религия. А, аз точно аз помислих, че Светло сигурно никога не им го е казал на тях, защото те ме ще го спърнат. Не, точно той обратното. Така... Почна е така да слага ръце преди игрите, да казва Господната молитва. Едни заучени грешни думи, да казвам грешни, защото съм бил в църквата първите 16 години от живота. А никой въобще... не го разбра това. Че реално човека с най-голям опит и знание относно християнството е... Имаше една вечер, в която им казах да вечерпя една молитва. Нали? Аз понеже като съм бил постриган като и по дякон, съм бил в църквата всяка неделя до 16-та си година. И викам да кажа една молитва днеска да вечерпя. И те не са излучили такива моменти, доколкото не разбрах, защото преди... Никой не е знал за това. Най-вечер, в която преди да ги наредя за това лъжата за храстите, че съм се крил в храстите. И ние ще обсъдим, да. Почнах с молитва, казах, нека тази вечер кажа молитва, защото другия ден може да ми е последен, предстоеше ми дуел с Чеф. И казвам молитва на църковно-славянски, това случай, когато сам съм помолил това. И си викам, сега, на чист църковно-славянски или молитва, която помня от детството си. И я казвам и очаквам това да породи толкова разговори за църквата, за въобще от моя гледна точка как се дели нещата. Благо като човек, който, нали, от толкова години също ходи по манастири, общува с духовници, нали, по негови думи. Жоро като човек, който също му е много мило това. И очаквам, нали, сядайки край огъня, една реакция, един разговор философски, чисто от към знания по темата и въобще истории, които имаме по темата. А се усети един смут, едно такова, все едно някой ми взема ролята, все едно някой на Благо ли или на кого, едно такова
свиване, никой не... Дума не са пророни. Аз тук, що съм казал на църковно-славянски молитва. Това е много нормално, да знаеш. И в този момент, се е случило. Който има очи да види, видя, че религията в тая позиция не е толкова за, нали, помощ от Бог и за вяра, а да се запази и пред хората, и вътре една власт и една показност. Това е много нормално. Първо, че Благо снимката му е в Инстаграма, знаете какво е, нали? Всички знаем Благо, че искат това да е неговата роля. Аз не искам да го показваме по такъв начин, защото знам за човек, който е ревностен, какво значи. Според мен при него има неща, които и сам той не осъзнава. Не искам да го разкостваме като човек, който не е истински вярващ, не, защото да, при него... Предвид това. Да, да, при него той просто за мен има неща, които и ще се радвам някой ден да си поговори. На остро на учебника имахме тая възможност да започнем такъв разговор. На него му беше интересно, на мен беше интересно да си говоря с него. Не казвам, че той вътрешно не е християнин, а пък го ползва умно, за да... но има неща, ясно, които сам това, за себе си... Да, знам. Да. Исках да го вметна, за да не тръгнем да, в посока. Да, да, сега... и аз да уточня. Това, което е аналогията, твоето, което на мен се случи, между другото, никога не съм говорил, а сега идеално да го кажа, когато направих Българ преди 15 години... Благодаря за което. Мерси и аз. Да, хората, които първо очаквах да почнем да си говорим и да... Някъде да видя благодарността и да мога да си говоря на тая тема, бяха аниматорите в цяла България. До ден днешен всъщност това са хората, които не искат да си говорят с мене. Да. Аз не казвам, че не разбират. Аз не казвам, че не разбират от анимация. Да. Просто това, което ти току-що разказа, съм го изживял и знам много добре, че това е най-очакваното. Когато ти ги застреляш там, където те са, истината, те са хората, ще посрещнеш винаги само мълчание. А то беше тежко за тях да съм компетентен и в тая позиция. Mm-hmm. Тоест, има сила на игрите, речите, на съветите, и вече ако и това им взема, особено за предкамерите, жалко, че не са го излъчили. Жалко, че не са го излъчили. Те са дългички молитви, така че. Да, не знаехме, аз очаквах някой друг на синхрон да го е споделил. Примерно Жоро Благо да е станало дума, но това не е нещо толкова важно за... Всъщност най-често даваха журката как се моли. Наистина, Благо не го показаха толкова. В някакви такива странични кадри не го показаха преди играли нещо такова, но журката най-много той за говорене и за всичко, той почти всяко трето нещо, което каза, беше нещо свързано с това. Жоро така най-ревностно ги спазваше тия неща. Кажи на съвета по някакви глупости имаш там. Библията там, мъжа преди жената и някакви такива използваше. Сега също теб ли го ползваше? Помня, че имаше някаква така... Там са спожена. Да, спожена, да. Там не, е спожена, малко, спожена. Малко не най-правилното тълкование на Библията. А, да, спожена е с... На... Да. Ами аз всъщност не знам доколко хората, дето цитират тази Библия, са я чели. Сега не искам да обвинявам никой, ама тя Библията си е и трудна за четене. И предполагам, че повечето хора не са си отделили 5-6 месеца да я прочитат. Че тя е 1700 страници. Библията Стария Завет е, дори аз в пълнотата не съм го чел, но факта, че християнство само по себе си църквата казва, ние християнството е базирано на Новия Завет, от Стария има пулки, не случайно Христос, идвайки в Новия Завет, той казва, в старите писания е казано око за око, зъб за зъб. В новите казвам, ако те ударят с десницата, обърни. Да, има неща, които ти противоречат. Аз много харесвам Стария Завет. Препоръчваме на всички между другото. Много хардкор е Стария Завет. Да. Стария Завет е хардкор, но живота на Исус е точно промяна и някои неща той, така че да цитираме, нали, особено в наши времена модерни, позицията на жената е по-скоро все още едно недостатъчно добре разбиране на позицията на православната църква спрямо Стария Завет, защото тя също еволюира. Да. Все пак не всичко са писания на Бог директно, както някои фанатици мислят. Добре. А тук в тази тема, между другото, ние, говорейки си с Тино, стигнахме до извода, че може би и тази близост, която усещаме, и може би някакво сходство в поведението и мисленето ни, идва от това, че и двамата сме израснали в християнско семейство. И моите родители са така силно застъпени. Аз в момента
Бих се нарекла повече вярваща, отколкото религиозна. Много да. Голяма разлика между тези. Всъщност и аз съм така като тебе. Да, да не съм религиозен, но съм вярващ. И аз съм преминала на 5-6 години съм ходила на иконопис, рисувала съм икони, чела съм Библията и да, минала съм по този път на как да кажа? Израстването в една в любов, защото реално християнството трябва да е любов на първо място. И тази покъсност и споменаване излишно на Господ, на Христос, това е едно богохулство, което... Точно тази дума е, не исках да използвам на някои съвети или синхрон. Та не е в богохулство. Аз мисля, че ти по едно време го беше казал. Нещо, беше казал нещо красиво, свързано с богохулство. Ние тук също сме го коментирали, че показността в единия случай нарисувана, в другия случай с думи, не е най-християнското нещо, което правят те двамата. Тук само е яко ми е това, че вие всъщност, вие двамата сте хората, които са се сплотили на тази тема, а не Бого и Жо. А дори даже не сме го и видяли между другото. Изобщо не сме го видяли, да, това е много готино. Скрили са го от вашите вярвания са ги скрили от нас. Жоро за мен е човека, който при него е добрата полза от религията, защото тя го вади от един много тежък бекграунд и детство и така нататък. И той те първа според мен все повече попива в нея и расте във вярата. Да. Той е примера за... При него точно, като избавление. Survivor имаше толкова за социума този сезон особено и вече използвам всеки момент да го кажа. Знам, че феновете на Survivor не са особено доволни от този сезон, но погледнато от социална гледна точка, от един социологичен експеримент, така сформиран този каст и като мини-общество, такова отражение на в държавата. Имахме чалга срещу култура, имахме религия, имахме точно каквото в ежедневието наблюдаваме. Имахме варианта на, както Жоро посочвам, като как религията действа като полза, пък в обратната страна как действа като власт. И въобще е такава кръста отстрани да, погледнато. Така казано е. Обаче проблема е, че ние като зрители на нас това не остава скрито. Не ни го показват. И ние съсредоточаваме се на игрите и на коалициите. Кой ще отпадне и кой не. И кой ще продължи. И ние зрителите искаме едни хора да продължават, други не. После обратното. И затова аз знам, че ви вътре го чувствате по 100 на това, което ни. Абсолютно. Да. Всичко е по 100. Да, да, всичко е по 100. Една вселена просто се движи с скорост реал. То да, ще е обидно да го гледаш едно такова, после като видиш на фона на това, което се преживява, което се е случило, такива изрезки. Да, свежда се до малко няма говорки. Няма и как да го обясниш на човека, на зрителя. Трябва да си мина отвътре. За да и до малко дълги игри. Да. Ало, да, това си грите отначало. Да. Вие поне те ги спуснахте, май от тия най-първите, дето бяха много, много тегави и за гледане и за... И там, 10 от 19. 7 часа на джигата. Много тегаво беше за гледане. Да. Добре си сме. 2 часа една кофа мъкнаха направо. Няма много. Ние даже влязохме на една идея по-осъзнато вече от страна на продукцията. Тея неща, да. Колко са тегави. И една идея малко по-кратки игри. Не знам, сега се замислям. Експеримента Survivor е като малко е като наркотик. Ако си някакъв примерно чист човек, ще си вземеш нужните поуки за живота, за вътрешния ти свят, преминавайки през този наистина крайен глад и адреналин и взаимоотношения, които преминаваш. Ако си джерк, ще направи още по-голям, ще те задълбая. Това, да, може да не излезне от, нали, да се покаже, но същевременно вътре полуките са огромни. Ами, мен ми се искаше много по-голяма възможност да има да се проявя стратегически. Интересно ми беше. Наистина, наблюдавах много. Имахме възможности, в които да сменим играта, да променим
Може би в синьото, в червеното, като гледам, нямаше възможност. Ми... Просто там бяхте много дълбоки underdog, му се нарича. Червеното с Жоро само в началото. Да, имаше искрети до, ако бяхме го намерили, пак между нас и да го завъртим. Пак имаше възможност за нещо друго. Те бяха подготвени с сплитването. За съжаление. С сплитването на гласове бяха подготвени, ако ви, ако ви го намерите. Тоест, вие двамата бяхте аутсайдерите, да, и имаше един синхрон в Булкин и Мария, го бяха казали, че за всеки случай могат да ви разделят гласове, така че все пак един от вас да си отиде. И Мария. Да. Да. Мария отиде. Ти я интегрира сготвенето и момичето си намери такова и се намести. Мария е добра, тя обаче доцела. Тя щеше и без готвенето, и без готвенето щеше. Да. Тя идва да ни говори колко неприятно и гнусно се чувства, че и се налага това да прави, но видиш ли, това е нейният начин да оцелее. И, окей. Е, за това говоря, нали, не как, а колко. Технически хора, вие е да... Технически, да, аз разбрахте не казвам, че не бива. Да. Не би казвала цялостен образ за Мария, но искам я нещо положително там да вкарам. О, да има много. Тя непрекъснато това е някакви дати, които съм вау, като някаква енциклопедия. Дати? Да. Ами, това е нейната дарба. Значи това дарба, е момиче, което... Да научава дати и... Всичко. Вау. Кога е бил постриган Васил Левски за иеродиакон? Примерно. Какво? Знаеш да, директно дата на... Да. Не, и така. И деня. И като питай ти с такъв... Какво? И тя така, как така не го знаеш? Как така? Да. И с Павка тогава тя като разкри... Така да се чувстваш като най-голям глупак. Тя като разкри това с датите, като нали, тя в този момент взе позиция на надмощие и погледнах Павката и му викам, всеки нали, има нужда от убежище. Защото това е нейн талант, който в случая е като убежище на фона на останалото, но беше впечатляващо. Беше впечатляващо и нейната възможност да балансира. Мале, тя можеше, колкото и да ръжиш каквато изометрията, колкото и да те боли, да, седи статично. Да. Това го видяхме. И аз помислих, че баланс между хората като Татьяна, нали? Татьяна беше балансиор. Не, говорим за... Не ме връщам към Татьяна, не ме връщам. Колко баланси ти? Татьяна много държеше да е балансиора в племето. Да. Хора, аз се връщам пак на Мария, аз съм супер печене, защото изкарах малко време там в червеното племе. Тя докато хранеше Благо, Татьяна и Жорката и не знам си какво, седеше до мен и в следващия момент, като усети, че може да преживее още няколко дни и се лепна за тях, но в този момент беше рецитирала ми Алеко Константинов руски класици, аз съм вау. И за история говори, и учи психология по някакъв начин, явно го използва. Има се дарба, момичето. Да, има. Да. Тя е извънземна. Това е единственият човек, за който мога едновременно абсурден и гениален. Не знам как. Не знам как. Просто много интересен. В един момент се струва в най-добри, малумно това, което казва. И така изглежда в концепцията на нещата и после израсва пък нещо друго, което се струва гениално и си така добре сега. Какво се случва? Много интересен човек. Интересно, да. Тя път не искаш изобщо да говори пред това. Тя изобщо не искаш. Въобще не показа нищо. 10% от това. Ами, тя между другото и качи много килограми. Стрес. Явно кортизол е бил супер високо от всичко случващо. Защото, доколкото разбрах, нали ви разказах, тя е човек, който знаеше в проекция какво се случва, всичките игри и така нататък. Тя с години се е подготвила за Survivor. Може би е един от хората, които най-много разбират. И има толкова голямо желание да стигнем до края, че този страх непрекъснат и е предизвикал някакъв. Ами тук сега до човека вече. Защото и аз имах желание да стигна до края, ама влях с бутонките от първия ден. Изобщо не ми пукаш кога... Да, трябва да се бориш. Да. Ама това е наистина много интересно за Мария. Аз направо съм изумен. Аз се гледах като един бурсук през цялото време, дет не иска кай две думи. Ебе, по едно време, знаеш, обсъжува Мария напредва, смисъл, тя наистина ли личеше, ако се гледа, че умее да оцелява, какво това от начало, после обаче. С баланс и с пресламчване. Тя ако не беше взела огърлица преди да покаже това изготвеното, интегрирането и тя самата да започне да играе по тяхната свирка,
може би след Елина, аз всъщност отидох срещу Елина, защото тя беше взела огърлица. Mm-hmm. Mm-hmm. Да, защото те не искаха мен да номинират в самото начало, защото точно заради причината колко зле изглежда. Mm-hmm. А тази игра ми панаха купчетата, нали? Аз останах последно с нея. А, да. Mm-hmm. И моя крак въобще не трябва... Извинявайте, въобще не трябваше. Но имаше такива много силни пореви на вятъра в този момент. А ние бяхме... Аз съм тук, тя беше долу, доста голямо разстояние, примерно на края на редицата, което е 25, примерно, метра. Mm-hmm. И през мен мина такъв порив и ми духна копчета ти, аз бях... Мен пък точно на тая игра ме разсея... И тогава тя ще се тръгне реално. И аз можех да я държа доста, просто има някои моменти, когато си толкова изтощен физически, психиката ти е толкова опъната, виждаш някакви вселенски намеси сякаш. Дали после си ги обясняваш или не, не знам дали мога да споделите същото, но къде какво се случва, но, което са много, не, много интересно, намесват се някакви неща, които нали, там вятъра, после аз пък тогава схванах си кръка, понеже трябваше да балансираме тая рампа, на която и схванах кръка с две ръце така отдолу, стратегически се поддържам. И чувам някъде от екипите или нещо да се коментира това. Някъде в далечината. Дали може или не може. И това поглеждам към тези мръсе и падат веднага купчета. Mm-hmm. Имаш такива моменти, които бяха тъпички, но... Mm. Да. Просто е миг. Да. Миг. Да. Аз бях на втората игра за имунитет, бях много ядосана, защото според мен, те въобще не се вложиха на тази игра с калта, която само аз взех точка от племето. И бях толкова нервирана преди играта и влизам и вътре всичко ми ври. И в тази игра за баланс бедрото ми не помръдна. Обаче ето тук получих тремор и по този начин ги бутнах. Викаме... Това няма контрол. Нямаш контрол. Са малко по-късметлийски игри за личен имунитет, които не бива да се дават за оставане. Като твоята, тебе ти отпадна. Топче, да. Всички аз там се базикам постоянно, че и ти си от уговорените на благо. Всички... И си му пуснал играта. Ми, то даже имаше хора, които питаха, моля те, кажи, че си пуснал нарочно. Защо? Не, смисъл, да. Кажи ми, че си го направил нарочно, защото ако не си, че толкова ще маят. Аз викам, представи си мен колко маят. Представи си мен колко ме ядни. Ние бяхме възмутени, защо в такъв те на мен и Благо топчета паднаха и така. Да, той Благо каза някакъв, че 2 секунди по-късно. 2 секунди, даже той си мислеше, той преди Ваня да каже, Тино приключва своя път в това, той си мислеше, че е той. И такъв яд да те хване, че на такава игра, след всичките битки, през които си минал, сред всички изпитания и 30-40 минутни дуели, ти дават такава игра. Даже в началото Ваня, като ни обясняваше, тръгна да обяснява правилата и той беше сигурен, че трябва да стигнем до края на въжето. Първо, че не е толкова абсурдно, колкото... Но като зададоха повторно правилата от екипите, стана ясно, че при който се изтръгли топче. Това е класическа игра за личен имунитет, не за, не за оставане. Не, че не се може да играе по-добре, но... Яда беше огромен. Не, там няма, ми... може не може. Там е късмет. Топчето е рандъм, наистина. Аз всичко, което има точ, което се търкаля, рандъм, рандъм още... елемент е най-висок. Ами затова го играем до адаптация. Наистина, който примерно стигне до края на въжето. Не, разбирам, че може би тая игра е била вкарана, за да има и Мария по-голям шанс, защото тя е добра на статика, на задържане. Угу. На... Не е статично, но както Светло каза, Мария има двигателната активност на камък. Но в правилния момент това изиграваше. Да, да, супер. Аз винаги съм бил против, между другото. Ако искате, нали, нашите продукции толкова много си обичат геройския вариант на Survivor след номиниране, пак да има шанс. Ами като искат да има шанс след номиниране да остане, за какво продължават да дават такива игри? Аз не мога да разбера. Ти това спомена да го и той да е от тези, които пускат на Благо. Да, го да, аз 2-3 пъти съм го казал, че пълно на майтап. Сякаш мислиш, че някой му е пускал. Ние тук постоянно разборим това. Ние за теб се посмяхме, защото викаме Иво и Тино, наистина и той излека. И толкова бързо иска да не се отпусне Благо и веднага се пусна топчето да не вземе Благо да гръмне всичко. Моите майтапи хората не ги разбират и Тоджаров също. Аз викам, виж ти до как пусна на Благо, това следващия оговорен и Тоджаров мисли, че реално го казвам. Ама къде си пуснал, на острова или на играта? Е, да, с...
С топчето? То едното води до друго. Не, няколко. Това, че сте го обсъждали, защото сега разбирам, че сте обсъждали, нали? А означава, че сте забелязали. То явно е било достатъчно очевидно някои неща. Много интересно обаче, ти в този контекст там очакваш да има една вселенска намеса, която да раздаде справедливост. Но интересното е, че Благо, там където той не е слаб играч със сигурност на игрите, там където абсолютно можеше да ги вземе, ги взимаше. Там където не можеше, се намираше човек от неговата коалиция, който да няма особено желание да печели. Да. Така да го кажем. И там, където беше въпрос на късмет, като нашата игра с топчета, да речем, че късмет играеше голяма роля, не че не е можел да играе максимално добре, но тогава му помагаше и така наречения късмет. Което беше много интересно отстрани после да го осъзнаеш, защото ти си очаквал някакво вселенско възмездие, но ако имаш доверие на вселената, ако може така да го кажем, после пък си обясняваш защо всъщност Бог е заслужения победител на този сезон. Survivor те кара малко винаги да на моменти да центрираш вселената около себе си, но в един момент трябва да се отдръпнеш и да осъзнаеш своята роля в нещата. Може би, че не винаги ти трябва да си центъра на вселената и защо всъщност Бог е човека на този сезон, предвид хората, предвид журито на края, кой гласуваше в крайна сметка и предвид какво изобщо се е случило като цяло. Говорейки за вселената. Мистериозни пътища. Да. Говорейки за вселената, нали, непрекъснато лайфкоучове и така нататък говорят за това да си възнамеряваш някакви неща, да желаеш. И ако говорим честно, кой най-много е искал да спечели този формат, според мен, това е Благой. И Благой е вложил най-много усилия, да. Е вложил най-много. Не, Мария говореше вътре за павката, че иска да спечели. Тя може да ви е лъгла. Може. Тя се държеше като един... Но да Благой, вкарвайки цялата си тази енергия вътре, а може би точно вселената му отговорила, защото... Кои сме ние да кажем кое е добро и лошо точно в тази концепция? Той наистина... Ми не, влагайки енергия в едно нещо по всякакъв начин. Буквално по всякакъв. Просто стигаш до момента, в който ти се връща енергията. А освен късмет, не мислите ли, аз също много съм разсъждавал по тия теми. Аз съм нещо смесено между вярващ, нерелигиозен, но и нихилист. Тоест, аз също обичам да знам, че нещата нямат никакво значение. Това също ми е концепция, която много ми импонира. И не вярвате ли, че има шанс да печели и този, който е най-освободен от напрежението? От енергията на... Ако има такъв случай, определено не е на този не, Survivor случай. Не е този Survivor случай, в който така е станал. Сигурност не е Благой освободен от напрежение. Е, ти според как си освободен от напрежение вътре, ще играеш добре. Ти трябва между двама, да които, между двама, които имам предвид във всяка ситуация, не цялостно. Между двама, които се борят да отпадат, единия винаги е по-освободен от напрежението от другия. Не знам кой в случая. Имаш предвид, че когато някой на всяка цена иска да вземе нещо, обикновено не му се дава. Съдбата обикновено не обича да му го дава, ако има нещо. Да. Хеми, ако много искаш нещо да желаеш, трябва да ти се случи, обаче хеми много често пък не ти го дава съдбата. Без, ние по едно време обсъждахме и на Свети Божана беше го казвала, когато отпада, и после аз продължих нейните думи на моята втора номинация, мисля, че когато казах, че Survivor според мен е приготвил по една победа за всеки. Тя не винаги е. Защото ако влизаме с нагласата, че ако не сме единствения, който е достигнал до края, сме загубили, това е доста тъжна нагласа и за живота като цяло, така да живееш. И за Survivor, т.е. ако не откриеш с коя е твоята победа в цялото това нещо, а и да я приложиш в последствие. Така че силно вярвам, че Survivor беше приготвил по една победа за всеки. Въпросът е кой е съумял да си я вземе и да я осъзнае. Аз съм доволен от своята такава в Survivor. Впоследствие съм намерил по едно време много силно съзрях в Станилия нейната победа. После го бях казал и на света. Буквално тя постъпи по най... Тя беше примера за човек, който си взима своята победа. Буквално си я взе. Отстъпвайки... Тя направи много трогателен епизод тогава. Да. Да. Аз ако усещах Хитино в тази позиция, и за него ще да извада идола, защото вярвах, че в онзи... Извинявам се. Да, в...
в онази ситуация, в онзи момент просто наистина много синтезирани бяха нещата. И аз преминавайки през битката с Тино, след това битката с Божана и Чефо, острова на ученик, бях много изтощена от битки, преди това не бях много яла, беше се случило това с припадането. И близики в вече в сливането, те са имали 1-2 дни, в които са починали. Докато аз дойдох, не знаеки много къде се намирам, какво се случва, влизайки в племето, започнахме да строим, даже аз и Снежана помогнахме супер много на сините, за да си построят заслона. 4-5 часа съм изкарала в гората, за да скъ дървета и да носа подпори, за да може да построим тяхното си нещо, докато не осъзнах, че сега е времето да се действа и да се оговарят хората. Mm-hmm. Да се говори, а не да се строи. Да. И в цялото това нещо аз осъзнах, че Снежана е много нехаресвана и Снежана ще бъде изгонена. А тъй като исках да създадем коалиция с Тино, виждах и Чефо в това число, нали, в тази коалиция. Да, не желаях да го привлеча, макар че там със Снежана нямаше как да се получи. Mm-hmm. Той директно си ми каза. Няма проблем да работя с теб и с Тино, да вървим напред, само че трябва да изгоним Снежана. И аз бях така, как да ти повярвам точно, защото ти непрекъснато седиш между всички, а пък ако изгоня Снежана, пък моите шансове още повече намаляват. И в онази ситуация извадих идола за най-застрашения човек. А пък сините... как? Да съм... Мисля, че като предпазиш нея, че ти... Разделил го своите на две. Ами, имаше шанс, но имаше някакъв минимален шанс, нали, да успеем да спасим Снежана и трите гласа да пратят Цецо и просто рискувах. Да. Mm. Аз бих разказал и за своята позиция в този момент. Да заповедя. Интересно според мен. Преди да се обединим, виждах Снежана като човек, с който ще си кликнем веднага. Чефо беше пък и единствения, с който сме общували по някакъв начин, бяхме направили един подкаст. Преди, да, той е стой, че се открихме ви. Да. Нашите зрители всичко ни показват. Да, това е стой, открихме. Да. Видяхме. Така че с него имаме едно повърхностно запознанство на този подкаст. Първия момент, в който сме говорили за час-два. И очаквах една такава близост с тях, която да се зароди веднага след обединението. Предвид и подкрепата и от тяхна страна по време на разделение на червени и сини, когато бях на дуели и на игрите. Но това не беше изобщо оправдано. У Снежана видях една инфантилност, една винаги готовност да се скара, една неуравновесеност. И въобще не усетих по никакъв начин като човек, с който мога да играя дълго. Чефо след острова на учебника, не знам дали заради острова на учебника или по принцип у него имаше една такава... Той там беше се отказал. Искаше да размахва бели флагове и ако може да му спират участието, беше попаднал в някаква екзистенциална криза. Да, с Божана. Докато... Човека, който там говори за стоицизъм. Само той, защото при Божана са го твърдали. Той се опитва цел сезон да разкара и накрая го слушаха да живее с нея. Да, аз отивам там и той е такъв... Санчи, но радвам се, че те виждам, ама сега тук малко искам да си се отделя, да си се събера, ма така вече свит, а прената вече е Божана. Ти, всичко става. Първото, което видях от Чефо като вече общуване, освен дуела, който имахме, беше на партито на обединението, където той дръпна мен, Стани и Снежи, а и започна да се държи с нас като вече готова коалиция, което мен много ме сви. Тогава се замълчах, защото той ми предлага да разбера неговите намерения абсолютно като подарък. Тоест няма нужда в този момент да се обаждам, нека го изслушам, за да видя какви неща ги мисли.
но ми беше неприятно да бъда поставен в някаква вече готова в неговата глава коалиция, която той не е подковал по никакъв начин, никога не е говорил с мен, на чия страна съм, как се чувствам спрямо войните, как се чувствам спрямо червените. И ми се стори малко глупово и препирано това в този момент. Може би под въздействието на остро на учебника той избърза по такъв начин. После, запознавайки се по-отблизо и с Снежана, просто не усетих тях двамата като моите хора и като хората, с които бих искал да играя. От друга страна, сантимента ми към войните беше много силен в този момент след обединението, защото най-накрая съм сред хора, които намирам за свестни, за готини, за истински хора. За такива, карахте които не тази са ситуация заради мен. Заради теб? Да. Защото... Заради теб предвид нашата близост. Да, тоест, Чеф се мислеше, че бивайки абсолютно верен. Да. Значи той Чеф така ги връзва нещата. В този момент аз бях абсолютно верен на Станиля, Станиля беше абсолютно вярна на Снежана. Да, и по влакчето. Да. Да. Идва момента, в който Снежана преди първия съвет ми споделя, че... А реално аз нямам цялостната визия на ситуация, защото не съм видяла нито Снежана в пълния аспект и спектър на поведение, нито Чефо. Ти даже след обединението почна да виждаш неща от Снежана, които в последствие се оказаха правилни като интуиция. Много ми беше кратък период. Много кратък период. Да, значи ето колко е сложен Survivor и как не всичко, само просто оговорки. Трябва да видиш нагласта на човека, как се чувства и така нататък. Абсолютно. И стига на момента на първия съвет, където Снежана казва, заявява пред мен, че е спечелила Татяна и всички от бившата коалиция на Благо на своя страна. Те ще гласуват с нея срещу войните. Изказах още тогава моите съмнения и споделих гледната си точка, че Татяна е по-скоро човек, който много повече ще се радва на страданието на нейните врагове, каквато е тя, отколкото да продължава напред. Тоест нейната победа в случая да види Снежана как излиза и страда. Защото тя е изключително наплашена от Снежана и за нея беше абсолютен кошмар, спомена от времената, в които е живяла с Пожана и Снежана. Абсолютен кошмар. Тя ми беше споделила как всеки сутрин се е молила на Бог той да вземе това бреме от нея. Тук имам да кажа нещо. Казва? Вметни, да. В деня преди да си тръгнат Снежана и Пожана, да си тръгнат да се премести другото племе, Благо да ги премести, изведнъж точно над спалните места да, се появиха едни кокоси като глави, точно два броя. И ние бяхме така, какво е това? Не ви ли харесва, вижте колко е лятно? И какво сте си бяха като отрязани глави хора? И в последствие, на следващия ден, тези жени бяха в другото племе. Мале. Ние бяхме, вау! Интересно. Да, тук говоря селенската. Ти почвам много да те разбирам. Аз много съм те критикувал тук за ходовите, които не взе. Да. Но от наша гледна точка зрителска, то е само за да стане по-интересно. Да. Реално, когато виждаш какъв е материала, почвам да те разбирам колко как, защо да правиш ход, за да е интересно за зрителите, ако той трябва да е с Булкин и Татяна. Тук ще ти разкажа за този момент. Този момент най-много е там разрушил. Защото той те таковаше, аз те защитах. Аз се опитах да покажа, ето го, той сега го чакаше, му дойде момента, не е може. Това беше моят момент и това се шегувахме с Ваня вече след Survivor, че падането на топчето ми толкова бързо е наказанието на Survivor. Защото тогава изпуснах Survivor-ски ход и имах и основания да го направя този ход. Вече бяхме по-напред в индивидуална игра. Едис беше, нали, ако беше Павката на негово място или дори някой друг, но Едис като човека, който ме е пратил при червените... Ще да е идеален, да може да е идеално. Идеално. И не можеш ли да ги ползваш само за този ход, да? Просто даш да го кажеш на зрителите, ще ги ползвам Булкинта, тя им после ги фърлям. После, знаеш ли какво после съжалих до някъде, че не съм направил? Аз не съжалявам, че е протекал така Survivor, защото сега си прави изводи за самия себе си. Чисто психологична гледна точка. Но, ако трябва да го изиграя пак, може би наистина, знаеш какво ще я направя? На съвета, има и предвид, че Татяна и Иван не дойдоха при мен по никакъв начин да преговарят. Което беше нещо, което още повече ме накара да бъда такъв тия, защо изобщо да ги броя за играчи и да идвам сега да им говоря.
За гласове, не за игра. Малко на, да, на гордост го играх в този момент, особено с отношението си към тях, защото лицарът, видиш ли, да не се унижавам с тях да... но, ако можех сега пак да го изиграя, щях на самия съвет да ги попитам, защо не дойдохте при мен, не мислите ли, че е най-добрият ход. Щях да кажа на Иван, че сега той ще излезе и че ще гласуват един срещу друг. И щях да ги питам, сега, ако имате възможността, не бихте ли гласували за Едис? Щях да питам, да, щях да питам Едис пред всички. Едис, ти на мое място в този момент. Щях да накарам всички да признаят, че най-доброто в момента е да се направи така, и щяхме да го направим. И щеш да е най-красивия момент с Сървайвър. Ако щеш, щеш да е брутално. Това някой път много хубаво да идват после. Обаче бях толкова влечен в този сантимент към войните и помня, те са го дали този синхрон на всички ни, как те ме привикаха да обсъдим какво да направим сега. И аз им казах следното. И то се видя, те го излъчиха. Не бих гласувал за Иван, ако той не беше ми показал доста недостойнство в социалната игра, защото с момента останалите го гласуват на принципа на това, че той е силен играч, който може да взима имунитети от към игри. Аз не виждам това за довод. Смисъл, разбирам, че е абсолютно сървайвърски довод, но достойнство не ми позволява на този етап да махна играч само заради това. Предпочитам по-към финалът, като печеля, да се огледам, че го правя с... И погледнах Павката в очите, видя се, надявам се, и му казах, аз не бих махнал теб, за да запазя човек като Татяна, само за да продължа по-напред с по-слаби. И той преглътна, погледна Макимна и си пролича на кого тези неща са повлияли в последствие. Аз се надявах тези мои думи, този мой сантимент не е имал липса на стратегия. Тоест осъзнавал съм, че се намирам на пангара. Знаех, че рано или късно ще бъда пратен на острова на учебника. Просто се надявах от тях да се отключи също това желание да постъпят една идея по-достойно и поне първо да махнат хора като Иван и Татяна и в последствие да съм аз, за да играя една идея по-малко на острова на учебника. Не ме беше страх от дуелите, бях взел 3 вече. Игрите на дуели ми се струваха точно моите, индивидуалните, където се съчетава ловкост с някакъв акъл. И вижда го този момент, избрах да им запазя още веднъж гърба, за да стигна на остро научене, къде е една идея по-късно. И в последствие се оказа, че съм повлиял малко или много, предвид, че Павката и Цецо не гласуваха за мен, когато дойде момент. Но, пак казвам, може би, със сигурност, не може би, щеш да е по-интересно да направя това на съвета. Щеш да е велико, наистина велико. Да се върна тук, като споменавам Павката, разбрах, че не е било показано много от нашите отношения с него. Както бяхме, не както, за сигурност най-близки бяхме с Станиле, много ни сплути това изпитание, което имахме в Червеното племе, но другия човек, към когото до ден днешен изпитвам една любов със сигурност, е Павката. С него сме имали ни от най-хубавите разговори. С него много се доближаваме по начин на мислене, любов към психологията. И не е като да не са ни снимали, как си говорим. И точно преди втория съвет, т.е. съвета след като махнахме Благо и съвета, на който дадох неутрален глас, защото бях сигурен, че червените няма да бъдат на страната на Снежана, и бях сигурен, че Геновева няма да предаде войните. Осъзнах, че гласа ми няма значение и в двата варианта. Има добър шанс едновременно да покажа отношение към Станиле, едновременно да покажа отношение и към войните. Тоест, хем не гласувам за Снежана, която е близка на Станиле и уважавам Станиле по този начин. Хем не гласувам срещу войните, защото първо нямам никакво желание да го правя. Второ, не е стратегически разумно. И така, и трето няма нужда. Защото Павката в този разговор, който беше заснет, но не беше излъчен, Павката ми каза, аз за себе си съм сигурен, че червените са на наша страна. Абсолютно съм сигурен, че Геновева не играе с Снежана. Нещо, което и аз бях абсолютно сигурен, то очевидно. Те си признаха, че не знаят къде е идола. Аз не съм ни споделял, че знам, че е Станиле. Те признаха, че не знаят къде е идола. И че ще разделят гласовете си. Когато те ми казаха, че ще разделят гласовете си, тогава аз вече съвсем се убедих, че моят глас е ненужен. Защото ако червените са на страната на Снежана, те са с разделени гласове, печели Снежана. Ако червените са на страната на войните,
и да гласувам срещу Цецо, пак няма значение. Така че най-и стратегически от към лично отношение за мен беше правилно да гласувам неутрално срещу Иван. Съответствие се оказах прав в усета си, че червените бяха на страната на войните, че Геновева, даже вървейки към съвета, погледна Геновева и казах, няма как да си предава войните, нали? Тя ме погледна, без да отговаря с онзи поглед. Нали, защо изобщо ме питаш? Питах я дали въобще има шанс да дава неутрален глас. Каза, не, разбира се. И гласува с на страната на войните. А добре, ти си знал, че са сплитнати, каза ли настанили, подготвили? Умното, което Павката направи, беше, че той ми каза, че ще сплитнат гласовете между Снежана и Чефо. Тоест, той до ден днешен ми обяснява, че не е знал до последно, т.е. ги е водил, но... Точно на вратата преди съвета са решили да... Да, че точно преди съвета са решили да са... Това обясняват те на всички. Може би е така, може би не. Но и в двата случая беше... Ако бяха между Снежана и Станилия, щях да... Понеже... Да, между Чефа и Снежана не ти си чак толкова символна да... Аз му казах на Павката в този разговор, има неща, които няма да ти кажа. Той ми каза и аз има неща, които, нали... Така и така, не казвам. Ние водим един неутрален разговор, за да видим кой къде е. И затова запазих... Не, друго. Нещата, които не казахме, той имаше неща, които не каза, аз също имаше неща, които не казах. Това, че идол е у Станиля, и аз го играх, че не знам къде е идол, и той го... Но в съответствие имаше неща, които от към чест си казахме, Павката каза, аз няма да ги кажа на останалите. И аз обещах едно нещо, че няма да споделям с никой. Това, че гласове ще бъдат разделени. А ако тогава аз знаех, че ще бъдат разделени между Станилия и Снежана, може би отново нямаше да кажа, че ще бъдат разделени, но щях да... Аз усещах, че тя да ще подскаш. Дава идола. Щях да й кажа, моля те, не вади идола. А когато тя го валеше за защити Снежана, може би се е видяло, че се усмихвам, защото това за мен беше красиво, беше красив момент. Впоследствие, опознавайки и Снежана, нали, без да казвам нещо крайно негативно, просто в тези отношения тя е техни. Малко не си е заслужавала. Да, малко не си е заслужавала. Това имах пред. Всъщност това ще да бъде наистина много добре. Ако тя не беше изкарала идола, щяха да бъдат две равни гласовете, но те щяха да преповторят гласуването и да изгонят Снежана. Защо да го преповтарят? Павката имаше огърлица. Чакай, аз съм американските правила. Тогава Павката имаше огърлица, което още повече... Щяха да кажат Снежана. Да. А добре, а не мислиш ли, че ако бяхме вложили усилия с теб да говорим с Букин и Татьяна, да... Да, това е така. Можехме да променим. Пък и реално Тино дойде вече тръгвайки за на края на деня, тръгвайки за съвет и тогава ми сподели, че ще гласува на отрани. Аз му казах, това е твоята игра. Да, бях говорил с Павката час преди тръгването към съвет. Прави каквото... Той на Тино гласа май не стигаше. Ние ги брахме малко, вече не стигаше. Аз тогава с тебе много спорихме, това ти дълго държеше него отговорен, че толкова от нея станал. Аз ти казах, че няма смисъл. Той тогава с моя глас ставаха 4 за... Не стигаше, но ето тази честна дума и така нататък понякога не ми е много окей сейф, защото реално аз в тази игра бях човек, който щеше да извади и идол за теб, както извадих за Снежана. Нямаше да те номинирам и ще да ти паза гърба до края на играта. А пък всички останали, както се видя, щяха да те използват и те използват. Ама какво имаш преди, че трябвало да ти кажа за разделението на гласовете? Цялата информация, която имаше, за мен трябваше да ми я споделиш тогава. За теб съм нямал. Значи единствената информация тогава, която имах, е, че ще разделят гласовете. Аз бях толкова убеден, че червените са на страната на войните, че тази информация какво щеше да... Щеше да те накара още повече да изкараш... Аз го казвам на синхрон. Не, аз... Да го извадя обаче най-вероятно за себе си. Не, аз не знам. Защото аз знаех... Аз ще да помислиш, че ще разделят гласовете между теб. Ама аз на синхрон го казвам. Казвам го, че най-вероятно ще гласуват за мен или за Снежана.
Според мен, вие двамата трябваше да се подкрепите и да направите всичко възможно, да вземете малко пионки. Един човек да успеете да хванете от другите и няма да си да резнете. Обаче павката тук много хубав. Павката хубаво направи. Много е силен павката социално. И аз бях така. А павката с мен, между другото, павката и Едис по никакъв начин вътре... А, Едис ми се опита да размени 2-3 думи. Но павката и Благой с хората, които са ме държали много на разстояние ме. Защото... Павката не се говори с тебе. Да. Ага. Защото според мен виждаха, че първо, че не съм манипулативна. Несъвместимост. И... Няма да могат да те омаят. Да. Виждаха го в очите ми. Виждаха, и това го виждах и в Бакой. Виждах го и в Павката по същия начин. Тук, ако не им трябваш да гласите... Само да ви кажа, от това, което вие в момента говорите, пропуснатата полза, защо мен ме беше яд и много съм разпалено съм те критикувал и така нататък. Защото тебе те харесваха публиката много. И тебе. В смисъл, вие сте героите и сте андердог. Вие сте подценените. Ако вие бяхте пробили още тогава, майната му, че Чефо си внушава, че прави силна коалиция и всички него ще го слушат. Ако бяхте пробили тогава и бяхте разделили двете коалиции, които сините ги харесваме, защото са, не са като чала на коалицията, но пък когато стане тоталитарно и тях вече не ги харесваме. И ако вие бяхте взели играта тогава, предвид, че Тино го харесват публиката много, защото три пъти е отстранявал, Станиля също, която се вдигна срещу чала на коалицията, вие няма да си представя как ще да се разви Survivor. Ами, и от към публика, и от към всичко. Аз търсих това между другото от Тино. И... Защо придаваш такова значение на публиката в случая, докото ние сме вътре? Защото нали ние го гледаме? Защо става интересен Survivor? Да, за вас като интересно, да. Не, смисъл не от гледна точка на как ще се развива. Не, ма то там нататък играта ще разбъдем предсказуемо. Става интересно, да, не знаеш как. Между другото, единственият, който застана и ме попита, Санчи, ти какво си видяла в Снежана, че си толкова вярна, беше Дани, когато отидох да говоря с него, дали ще гласува с мен. Ти ако беше дошъл и беше ми споделил нещо, което аз не виждам, защото реално... Не исках да ти споделям нещо, което ти не виждаш. Защо? Откъм... Защо? Защото не съм... Ти си ми най-близкият вътре човек и аз ти имам доверие. Кой те попита това? Дани. Който е прекарал толкова време с Снежана. Аз те първо опознавам Снежана и те първо искам да видя дали сега не са дразня на това, че вие сте си толква близки. Искам преди да говоря лошо... А това е лошо... някаква, между другото, и някаква вътрешна ревност. Може... Имате любов интрига. Аз гледам нещата от към психология. Преди да дойда да ти говоря за лошите страни на един човек, аз трябва да съм сигурен, че това не са... Аз горе от павката, между другото. Че това не са мои отражения. Да. Преди да дойда да ти говоря лошо за един човек, аз трябва да съм сигурен, че това не са мои отражения. Аз съм, ама виж, аз не съм сигурен в този момент в нещата, които имам да кажа. Това бяхме непрекъснато. Нека да видят хората. Аз не съм. Аз съм на 2-3 дни с Снежана в този момент. Да, Дани е бил. Ама Дани ти виж, с нея... че, точно последните 2 дни аз и на играта те дръпнах и ти споменах, че виждам някакви неща, които не са ми окей и мисля, че съм използвана. Но в последствие пак на определено поведение ме кара пак да влезна в това, да повярвам, пак да сторим някакви неща. Много ме впечатлява това. Някой да ме накара нещо ползотворно за племето да се прави. Много ми е, не знам, впечатляваме хора. И в цялото това да строя, и какво си забравям да ходя да върта коалиция? Хора, честно. Добре, но... ви двамата просто имахте го всичко. Имахме, ти прави това, ти прави коалициите. Добре, ти какво мислиш, че е трябвало да направим? Окей, на първия сет махаме Благо, още тогава никой не се усеща. Да, там е направено. На втория, когато вече Чефо се филмира, дето го казахте току-що, ви трябваше да използвате този момент, за да разбите. Трябва да махате... В коя роля слагаш? Много ми е интересно. Ами, по принцип аз виждах, виж сега, и двамата виждам като стратези. Сега, който и да ми обясняте герои, само че ти си го показа, ти директно ти ще върши някаква работа, ти го прави по много политически начин. Ти е оратор. И си много добър оратор, оратор, който много помага в такова нещо като Survivor. Ти можеш наистина да убедиш някой да мисли като теб. Може би, ако бяхте стартирали в началото, тотално друго ще жде. В ситуацията, в която Татяна и Светло и Буки, нали, са
изключително настървени срещу мен и аз бях така, окей, може би е по-добре да ги остава и Тино като добър стратег, уманик и така нататък. Човек, който може да влезне в под кожата на хората. Mm-hmm. Той да я свърши тая работа. Mm-hmm. Реално, като човек, и аз не виждах такъв чак толкова голям проблем с Снежана, но явно те са мразили Снежана повече от мен. Mm-hmm. А аз не го знаех. И го оставих и вярвах, че Тино ще влезне в това. А Тино се загуби някъде в гората. А ти имаш преди, докато вие с Снежана планирате и се крепите, да. В този момент ти си чувствала, че аз ще върша оная работа, която... Да! Мислех, че ще говориш с това е момента, в който аз толкова се чувствам облегчен от края на това прекарано време с червените. И емоцията ме бута към това, просто искам да гледам как излизат. Пак. Ама ти влизаш в ситуацията на Татяна, която гони по емоции. Пак... същото е. Смисъл... Не е това. Не е като да не съм виждал и някакво... Просто разчитах на този момент, в който хора като Павката ще изберат да изгоним както в началото започна с участ. Не съм... Вижте какво, на нас ни е лесно, защото чувствата при нас ги няма. Ние ви гледаме само. В чувствата си при вас там. Ние разбираме в момента какво преживявате и защо ви е било толкова трудно. Обаче, ако питате нас, защото ни е лесно, имам да кажем елементарно как се прави, ако няма чувства, защото аз доказах, че като съм там и има чувства, и аз не правя правилните ходове. И аз запазих хора, които не трябваше да запазвам, ако трябва да играя безскрупулно. Но истината беше тогава, че вие трябваше просто да разхлабите другите. Не тотално да хващате да отстраняте цяло племе, а да ги разхлабите. На следващия ход вече тогава пак мислите на много. Да, да. Но в момента, в който вие се отказахте заради всичките емоции, ти виждаш, аз те разбирам всичко, което кажеш. Ти виждаш много по-ценни хора в Павката там, в сините. Нормално. Защо да тръгваш да играеш срещу хора, които са ти сидяли като стража? Разбирам всичко това, което. Аз имам и стратегическо обяснение в този момент. Предвид, че видях те как отстъпват. Видях промяната им и когато сините настъпиха и когато отпадна Благо. Много у бившите червени имаше едно така една смяна на настроението. На стоицизма и на отстояването така, на... Точно. На позициите си. На тази позиция, нали, която в червеното племе така силно коткаха. И като видях, що за хорса, и предвид и, че не, че тогава съм видял, що за хорса, но видях и от тая гледна точка какво се случва. Още повечето отблъсна да не ги играеш. Освен, че отблъскването има едно осъзнаване, окей, тия са толкова хлъзгави и неориентирани, че смесено и с нежеланието да заставам с тях срещу хора, като войните, които толкова са ме спечели в този момент сантиментално и емоционално. Виждах го и като лоша стратегия, в един момент шанса да се получи с тия хора, които ето Снежана, която се опита да направи стратегически ход с тях. И Иван после като обясняваше, да, всъщност Снежана беше права, нали? Видя се колко са годни за такъв тип. Аз пакам, ние ако бяхме сред такива хора, масово Survivor, този каст беше устроен с удоволствие, щях да играя така. Но в този момент има и стратегическа нотка. Не казвам, че съм бил, че основно на стратегическа база съм действал по този начин, но помня в мисълта ми, че имаше и стратегическо оправдание, че това са хора, на които особено много не може да се разчита, и че работата ми с тях не само ще е неуспешна, а и ще ме обърне срещу по-силните. Да, ама тук, защото ти го гледаш едно. Като започваш да играеш тях, ще продължиш да играеш тях. А вие като средна коалиция, това, което той каза, средната коалиция в този случай, когато има силно изразена чалга коалиция и войни, които са две ядра и всички останали, вие сте средна коалиция. Влизате, гърмите шефа на чалга коалицията, Благо, отива си перфектно, уния се разпадат, те вече не са коалицията, не знаят какво да правят. После правите другото, другите. При другите. Те се разпадат, те не знаят какво да правят. И вече вие събирате каквото на вас ви допада и вие диктувате играта. Тук си прав, да. И освен това, можеше точно дори ако говорихте по синхрон, всички тяха да приемат всичко. Просто ползвате Булкин и Татяна, както те ви използваха преди това, за каквото си искат.
и ги захвърляте, когато искате, по принцип. Ако не може да им вярвате, да, и смятате, че да, са нерентабилни. Да не говорим, че имаше подобна сцена и точно Снежана, когато оговаряше тогава Булкин, и Булкин, да, да, правим го, правим го. После между директно, другото, Снежана ми разказваше, че през нощта са се засичали с Булкин, ставяки... И пак Булкин е доказвал... Имаше синхрон в сцена, в която той казва. Да. Няма никакъв. Той казва, правим го, правим го, и аз му пиша на Тоджаров, най-накрая ще бъде интересен епизод. Но. Не, да, да речем, там Цецо си свърши работа. Но. Моля? Цецо си свърши работа там. Да. То е връзката с Булкин, дето си говорят за спорт. Дали Цецо, дали Булкин просто избира по-лесния път, няма значение. Ето, да. Това има умния път него избора. Въпросът е, че ако нямаш кой да те дръпне, да, те, да ти го покаже като един път изобщо. А и ако Булкин цето... също не харесва Снежана, човек, смисъл това са... Да, натрупва се. Насилени такива. Аз го виждах, хора. Синята коалиция си върват, те са изключително силни, няма как да се внедриш вътре. Единствения вариант е ние да направим нещо и да ги разбутаме, за да стигне някакъв кръг. Това е опита. Да. Да. Сега разсъждавайки, спомняйки си мислите си, не се чувствам в грешка до момента, в който за индивидуалната ми полза имам предвид, ако стигнем до там. Не се чувствам в грешка до момента, в който спечелих имунитета и ни разделих на два. Беше най-големият подарък от Survivor за мен и въобще за играта като цяло. И аз го усетих наистина сега. Играта ми подарява това, кое е по-редно да направи играта вълнуваща и това, което тя ми подарява като възможност или там да отстояваме или какво седи, що си. Затова вече в течение на разговора ни и на всичко абсолютно си признавам. Мерси, абсолютно мерси. Си признавам, че това беше не сървайвърски момент за мен. Не. Ход, който окей, подкован е с някакъв тип отстояване, но си беше грешка. Да. Ти като нищо можеш да станеш финалист. И ти като финалист имаш огромен шанс да спечелиш. Просто защото ти имаш така обаятелна личност. Дори и да не ти е това мисълта. Да, дори да не това не ти е това. Просто ми вече съм се чувствал толкова, как да кажа, у мен се беше зародил благодарение на тия три дуела едно спокойствие ли да го нарека или една гордост, че попадайки на племето на острова на учелника, това съвсем няма да е края за мен. Предвид, че там просто трябва да доизчакам Мария, Светло или Татяна, или Гей, Мария, да, Мария споменах, да изиграем по един дуел и да се върнем по някакъв начин. Да. Много рисковано е. Рисковано, защото както видяхме, всичко се дава там във всякакви видове и едно да не е твоето или наистина да е някакво такова късметлийско. И... Така че от тази гледна точка съм си заслужил тъпото топче. Израза тъпото топче. Така, че... Как беше на този остров, бе? Знаеш, че никой до сега не ни е казал. Никой не е живял на този остров, дете бил тук, да ни кажеш. Страшна мизерия ли? Скука. Мизерно е, да. Със сигурност е мизерно. Няма палмички екзотика, както през останалата част от... Да, гадно. Гадно. 100 милиона на два пъти. Не изглеждаш много вълдушевен на този остров. Ти оттам тръгваш. Ние оттам, те там. Ние оттам ли тръгвате? Три пъти. Ние оттам тръгвате. Е, значи, стоиле три пъти. Само се връщаш там, една цивилица. Третия път ти беше за щастие. Е, как, с благо. Аз влизайки, викам, бях си обещала, че няма да готвя на Бао Киркиев, ама ще се наложи. Ма си готвихме с него, беше. Окей, беше цялото преживяване. No. Какво? Мизерия, да, страшна. Опитахме се нещо да построим, даже вие най-вероятно не сте го видяли. С благо аз поисках, защото нямахме такива оръдия сечива. Поисках братва, мачети и така нататък. Поне да може нещо да си построим. Влезнах в гората, започнах да се счия някакви неща за слон, обаче пък нямаме въжете, с което да ги вържем. Там място, което обитавахме, беше супер твърдо, някаква скала отдолу, не като в пясък да го изкопаем, за да го вкараме, за да го... И тези основи дървени ги обграждахме с камъни, които да задържат, след което това го правим в някъде около
4-5 часа с и благо помогна доста, между другото. За първи път го видях да сече и... Но, постара съм момчето. Даже си наради много силно единия пръс, слагайки камъните. И тък му го направихме и то беше в този момент, в който беше силната буря. Някакъв промеждутък сух. Започнахме да строим. И от някъде караха тента такава, която да сложим. Так му го бях построила. Так му от тези палмички, където хапвахте. Да, Тино се е пробвал да нахрани племето. Нахранил си ги, да. Сипал си им доста за време. Част от стратегията пак. То това е гениално. Избиране такова. Те провериха дали може да се даде. Казаха, може. Приключваш всички. Може, той ще умреш. Тогава си последния оцелял буквално. И хора, направихме такова с голямо съоръжение. И тая тент докарах и да я сложим отгоре на цялото това нещо, за да не ни вали, защото не си нямаш къде да се скриеш. И тръгнахме и благо закачи тентата и бутахме цялото съоръжение. Без да искате го бутна. Да. Аз като отидох и викам, къде е... Супер, зле. Отивам и викам, къде е това, дето строихме. То не беше ли? Не това. То съвсем различно. Ето, колко голямо горе-долу беше, колкото това съоръжение с покривче, с палмите отгоре. Крещо. Имаше си сянка, беше много яко. И тръгва ти с това в него и пак. Знаеш как сме псували, знаеш как сме първи тия... Добре. Тино, я кажи за това да го отметнем. Прословутото криене, дето обвиняваха, че са криш като мишка и там дъра. Да подслушваш. Да. Храстите. После... Аз тръгнах да седосам много в момента, в който си поличате това, което се опитват да изиграят, но не си бяха напаснали версии. Още там на играта, която бяхме строени, те изявиха тази версия. Но се успокоих, казах си, така, ще ги изясним нещата до вечера. И точно наредих си нещата, как се бяха случили. Спомних си всичко стъпка по стъпка и на вечеря изчаках да дойдат, нали, научих, бях се научил особено предвид и това, че те имаха мисълта, както по-рано си говорихме, да се случват нещата пред камера, така и ние осъзнахме, че всеки, който... Това е ситуацията, която ме покани на вечеря и ми се изля един куп гадори на главата. Да, това е в последствие. Те, понеже аз ги, точно понеже ги приклещих с това, те признаха, нали, правотата ми в това, което обяснявам като последователност на случките. И за да не става твърде неудобно предвид, че снимате, че вече твърде лоша позиция става за тях, прехвърлиха да поговорим сега, за че си там дала играта, че не си играл активно, за да Татяна, недоблесно ли било това за олимпийски шампион? Те се хванаха и това като удавник за сламка се хванаха. Това игра на спортисти! Това ти казвам, че като им даваш такива амуниции, веднага ги грават. Тогава им обяснявам точно. Нали, дори да не е било най-добрия начин, че точно защото до вчера сте обяснявали как тя е най-стойностния играч и олимпийски шампион, не шампион, състезател и световен шампион и така нататък. Предвид, че толкова сте се застъпвали за тая позиция, сега, когато тя прави тая показност, въпроса не е достойна ли е тя, а именно за такъв достойен играч, да щом за такъв достойен играч му се налага да прибегне до това изразно средство. Аджиба, какви въпроси трябва да се зададем? Но естествено, те и стратегически трябва да се хванат за тази сламка, разбираемо е, но и предвид, че ги поставям в този спор. Аз седа и въобще не искам и да скачам тази вечера до горе, до племето. Да, знам, ти не си го предизвикал въобще, но и изключително изморена и от целия ден, от всички преживявания и съм се плеснала на там у дивацата на плажа и почти съм заспала, такава и тинаида. Ела, моля ти се. Ела, искам да кажа нещо на вечеря. Така, мама, викам, добре, айде, ще дойда заради тебе. И идвам. А той наистина прекрасно говори, застъпи се за много неща, но след това си изля
такива боми върху мене. Трябваше да пренасочат. Благодаря ти, Тино. Благодаря ти, че ме покани на вечеря. Но това е... Помолих аз да кажа молитвата, предвид, че може да ми е последна вечер. Те, особено предвид, че сме пред камерите, го приеха изключително важно да застанат, да заемат достойна позиция. Строихме със всички. И преди да кажа молитва, помолих след нея да останем прави да изкажа някакви неща. Казах молитвата пред всички, да се прекръстват и така нататък. И относно лъжата, която днес се случи, им казах, нека изясним някои неща. Искам да задам въпроси един по един. Може да се изслушаме. Първо питах Татяна, бях ли с вас на пясъка? Когато чухме, че Жоро говори на висок тон, почти вика Татяна, да. И аз казах ли, че отивам при тях, за да... Тя, ами ти стане, но казах ли, че отивам? А тя предвид, че, нали, опитва да се измъкне, но камерата тежи. Камерата тежи. И да, каза, нали, каза, че отиваш. Следващия Иван, нали, бях ли еди къде си, когато ти стан, бях ли изправен до вас? Не, много методично ги беше. Методично, всеки да си признае, така нататък. И накрая, Жоро, не го попитах, беше ли това лъжа или не, а зададох един въпрос, с който директно го поставям в позиция, в която истината е ясна. Питах го, чия версия беше това. И той каза, аз избрах да кажа, не всички, че сме избрали да кажем по този начин, аз избрах да кажа. Което е, което си самоотговаря. Идеален завършик на това да установим истината като цяло. Какво точно се е случило. Да. А дали той избрал? Не съм сигурен. Според мен на Жоро в този момент му е било вметнато Иван. Аз помня, седя и помня момента, в който Иван става от всеобщия разговор. Не е имало никакво дочуване в храстите и никакво проверяване. По-скоро Иван е станал, видял ме, върнал се, казал им, вижте там Тино къде седи, и са започнали да го пелтечат. А, така ли седили там, слушали ни, а те са в центъра на нашия общ лагер. Според мен е друго. Какво? Според мен е друго. Според мен се събрали и са обсъдили стратегия, с която да ни злепоставят. Да. И те го има на няколко пъти в Survivor, се вижда това нещо. Дори и на финала на Survivor... как злепоставят Термина и Дани. Изключително, да, изключително грозен туземски финал. В същия начин, в тази ситуация, според мен, те си го обсъдили, знало се кой, кога и как. И след цялото това злепоставяне, идва след финала на играта, нали, построени сме, и Жоро такъв, Ваня, може ли да кажа нещо? Нали, такъв... искам да споделя, че Благо, той няма да си го каже от негово лице, но Благо не може да спи по цяла нощ, защото му липсват децата и пак вкарват точно тригерните точки. Нали, Бог е такъв вече. Нали, на всички ни липсват близките ни, но ние не го използваме, за да станем по-симпатични на публиката или да печелим дивиденти по този начин. Всичко това е изградено. PR кампания си правила. Точно като PR кампания. И плюс и негативна, така да се очернят тези, които може да попречат на това техния имидж да е чист. Да. За този съвет... Финал беше много грозно. Много. Какво съм писал? Евала на Тино за Ермина и за Дани. Тино беше неадекватен. В смисъл, това е единственото, което съм писал от целият туземски... Пленен съвет, защото аз така го кръстих. Аз не те познавам, зато и няма гласувам за тебе. Дори... Да, не играл. Не те познавам. Чакай, ти може би, ако си сър... ако, нали, Ваня напризова преди съвета да бъдем обективни, да си припомним всеки как играл. И ти буквално казваш нещо, което за един Survivor фен извън играта би било дори похвала. Че ти сега, тук не съм ти разбирал много добре къде как да си, какво и все пак си един от тримата. Не мога да гласувам с теб, не знам кой си. То това дори беше по-добрия. Това ето Жорката му каза, аз тук тебе дори мислех да не се обръщам към тебе, ама ара от уважение ще ти кажа, че си шут. Доста емоционално да е. А беше вече направо. Заложено. Не се разбираш. От зрители, аз като гледах, това не го очаквах. Някак си от нищото дойде. Но Татяна да се опитва на момиче като Ермина да
я поставя в позиция, в която дава лош пример на това. Просто трагедия. Е, тази статия на седло. Тежко. Да. Е, може би, като еталон на една част от това, за което си говорихме като социум. А те, между другото, по време на тези неща, които се случвали в Survivor и в този модел, който показва там Татяна, тук с много грозни и крайни случки са на убийство на жени. Ти разбрали от агресори, партньори, мъже се случили? Кажи пак, от на чий партньор мъже? Защото... Не, че имало е случки, в които са убити момичета от партньорите си. И дълбоко един такъв стереотип, нали, и това, което отвътре излизаше като жената не е като човека и, нали, жената трябва да е там тази, която да бере гащите и цялата и позиция. Сега. Да, тя дава всъщност лош пример, защото по някой път тези случаи завършват. Да, с фатален край, който не е. Разбрах какво всъщност да кажеш. Случва се. Да, малко по-емоционално тръгна. Не се разбра. Ги питаме за зодиите? Чакай да не изпуснем. Да, винаги питаме зоди, кой кога е роден. Те зрителите ще ви направят натална карта и такива неща. Те са кефят. Станилия питаше кога съм роден. Като час. Заповядайте. Исках Human Design, но направя, само видяхме рамката. Скоро ще го проуча. Ще установи това празния. Не, ама те, чакай се. Те хората ще направят. Тръгна от Игри на волята миналия сезон. Много ни питаха постоянно всеки, който минава каква зодия, кой час е, за да му правят. Някой след това ги изграждат. Правят, да, правят. И ние ще видим ли после? Ами, ако някой иска да ти прати и да направиш, ще ти прати, да. Супер. Да, да. Те, че заповядайте. Кажете си данните. Добре. Еми, София съм родена. Станилия, ама то на български, на английски си грекия. 2 юни, 88. Какво друго? 11:23:30. Сутринта? Не, 23:30. Това не беше ли на Христопотев датата? Да. Да. Е, като стоиш по една минутка прав. Да сещаш за мен. Да. Но... Ти на ти? Аз да кажа, аз съм 15 юли 96-та година. В 11:15 сутринта, роден в, въпреки че никой не мога да оспорва, че съм варненец, но наши стабили студенти са му родили в София. Роден в София, 96-та, 15 юли, 11:15. Добре. Е, след правят 8-8. А ти скоро имаш рождене? Не, и двамата са летни. Между другото, само него съм го поканил. Все още даже и не знам къде. Ти представиш само него. Покани зрителите. Смисъл? Ти си първият човек, който съм сетил. Поканите и Татяна, защото покане... толкова говорите за нея. Поне да ви попеем. Човек, нямам нищо против различните жанрове на музиката. Особено народната музика, но пак, ако мога, говорим за богохулност. Но в момента... Популярно народната, искаш да кажеш. Но в момента нещо много крайно като усещане влиза в мен, особено като сменям радията. Да, аз няма да си пусна нали, самоцелно някаква музика, но като отида на определени радиа и изведнъж усетя ритъма, който няма пак лошо, казвам, аз слушам, смисъл не слушам, успявам да се забавлявам на всяка музика и уважавам труда на хората, но в момента нещо се отключва в мен, което веднага превключва. Ще е останало тя, че от кокоса не ти е останало. Ти обаче от Татяна остана. Идва момента да си кажете навън какво се случва и само преди това обаче само да питам Тино нещо, което Тоджаров обича да питам, а най-накрая ще го питам Тино, защото мисля, че тук е акуратно. Тино, би ли се записал в Ергена?
Това всички ми го спрягат сега. Да, ме питате ме. Може да си. Тебе също питаме, ако ти му превърна Ерген, ти дали се записал? Ерген или като такова? Не, като и двете ще питаме. Ние жените ги питаме и за другите. Мене ме интересува Тино, защото... Знаеш ли защо ме интересува Тино? Защото той го има това и почти няма да има школовка там. Много го обсъждаме това с моите приятелки. С твоята приятелка. Ама то чакай, ако то май винаги Ергена влиза с приятелка. Дай не, вярно. До сега ще ли се е случило? Охо, аз съм подготвил въпросите за Валерия. Така манипулация. Подготвил съм ги, пратили са ми много зрители, много неща, които са интересни. Подготвил съм да ви какво ще каже Валерия. Надежда е психолог, с нея си говорим за... Учи психология, сега завършва. И може да го погледне от тази гледна точка, колко ще е интересно наистина. И сега заедно с нея догледах Ергена, между другото, и както всички го спряха за голямото падение, което от една гледна точка разбирам защо така го спрягат, но от друга е брутален социален експеримент и наистина, ако Survivor е бил такъв, тук пък съвсем отиваме на ръба на психиката на моменти. И така даже се вълнувах за победителя. Гледахме финала за едно за ден. Бих бил Ергена, ако мога малко... Не знам дали ще ми дадат тая възможност. Да не ги целуваш. Но... там няма проблем. Това го изрежете. Малко повече да ги... Пържа на огъня. В смисъл една идея по да не е кавалера, който видиш ли тук е един бетон в отношението си. Само искам да ги подлагам на едни по-такива въпроси и по-такива разговори, които да се излъчат и въобще целият сезон. Да, да е влиза в душичката. Да е малко по да е тегав сезон. Ако се съгласни да направим един тегав сезон. Колкото повече сърца разбиш, толкова по-добре за продукцията. То си ги пържи и ти назад не си гледаш, защото ти участваш, ама че има... участваш в Survivor. Имаше си много моменти, в които ги пържи. Не е много често с разговори, защото той не е като теб. Не умее да води такива разговори, което нали, малко хора умеят. Точно за това казвам, че ти тук направо идваш дюшеч. Да. Ти стани ли? В момата би ли участва да събера 24 мъжа за тебе? Няма ли направи такъв формат? Има шанс да направят. Това е изключително натоварващо. Аз така мисля. Аз не знам как тези хора издържат този натиск. Най-вероятно хонорара е огромен. Не обичат да влизат в личното пространство по никакъв начин. И това толкова хора да... Май, те някои от момичетата на име, те не могат да се отпуснат, си го казва това. Личният ми живот да е по телевизията. Чакай да ти кажа, ти коя зоди? Какво е това? Те ли рекламата бруталния формат? Някой ми каза, че в Америка има такъв ли къде. Брутално. Той, който го е измислил. Къща е пълна с милки. Всички да, красиви жени. Влизат прямо 20 милки, влизат 20-ма млади мъже, които се борят за всяка по-отделна. Аз го знам, да. Всеки един от тия млади мъже е син на някой от тия. Ля-ля. Това е много добро. Това е много добро. Бруталната хардкор. Не може да престаж участваш такова нещо. Това направо... Само секс фактор е по-брутално от това. Секс фактор? Mm-hmm. Какво става там? И там влизат 8 жени и 8 мъже. И, не бива да се пипат. Не. И който спечели ще бъде професионална порнозвезда. Аз съм излично тук. Да. Може си ходят. Това му е наградата. Професионална порнозвезда и от тук може да си представите какво ще се случи. А и всеки трябва, да докаже. Всеки трябва да докаже чрез игри, че той заслужава да е най-добрата порнозвезда. Това е за различен левел реалити. Това казвам, че това вече минава всички граници. Добре, отклонихме се тук доста. Той е бил в друго реалити, което е стигнал до финал си, нали? Да, останахме. Самия финал вече само трябва да остане гласа на хората между нас двамата. С един приятел от Варна влезохме на скокатели. И спяхме и минахме всичко, което мога да се мине и седяхме и чехме да публиката да каже кой от двамата. Добре. Това е какво преживяване? Яко преживяване? Говориш точно този момент или цялостното? Цялостното беше... Аз пак и тогава бях по-любим на публиката след финала. Един вид пак сърцата на хората. Не взел наградата, но сърцата на хората. Пак някаква такава позиция. Но
играх го като... Исках да изляза като артист оттам, не като конкурсен певец, който държах се като не призовавах да се гласува за мен толкова, колкото да се поклоня като току-що приключил концерта си изпълнител и исках да го изживея откъм тая гледна точка. И беше велико. На това преживяване дължи много от последвалия успех с музиката. Ако преди гласа е трябвало година-две да пробивам само във Варна с групата си, първата ми група, след гласа можех да изнеса концерт във всеки град на страната, както и до днес, както и го правя. А вече за конкретно този момент, ти влизаш с това, което аз тогава даже аз бях скаутнат там, поканен, нали, набират се по два начина участници. Или ти си отиваш сам на кастинг, или ако някъде из интернет има твой клип как пееш, някой вместо, нали, той кастинга в крайна сметка е за да се покажеш дали можеш да пееш. Ако има доказателство някъде, че можеш и че го вършиш това, това ти служи като кастинг. И аз не исках, дърпах се, т.е. виждал го като нещо комерциално, което сега ще ми развали алтернативната клубна кариера. Но беше изключителен подарък за мен, едно от най-важните неща, които ми се случвали. И така, точката в момента, в който не спечелиха, бях на ръба, определено ти застава буца на гърлото в момента преди да кажат кой е победителя. Има го това изкушение, че сега ще дойде награда и че ще носиш и тая титла. Но в Survivor го приех много по-състезателски, много по-осъзнато исках да достигна до победата и до наградата. Докато с музиката го виждах малко като кощунство над моето най-свято нещо, което е любовта ми към музиката, не, че не искам тя да се превръща в състезание. Докато като бяхме в среда на физически състезания, на социална игра, няма проблем. Няма проблем. Виждах си го, като защото съм спортувал, бил съм, тренирал съм баскетбол в отбор. И там си беше с много по-спортсменско настроението и въобще не гледах на наградата и на състезанието като нещо мръсно и нещо, което омърсява нещо друго. А ти, ако можеш да го сравниш, ти нямаш гласа на България, ама ти имаш нещо също малко по-голямо. Вау! Да. За който не знае, да, тя е била на Олимпийски игри. Нали, нещо, което... И е световен шампион. И е световен шампион. Нали, това е нещо, което... Не, тя как, така, как се държи? Се едно, си казвам ти вчера, ти си купиш два хляба от Лидъл. Си се едно, така го приемаш. Я разкажи за това. Какво е да участваш на някакви такива неща и да спечелиш едното? За пътя в спорта? Като цяло? Да. Пътя в спорта и то в твое, доколкото знаме, тегъв за България този спорт, като... Тук цяло е тегъв на физическо ниво, е изключително тежко натоварване. Само за да веда като горе-долу, като натоварване на ден, за моята дисциплина за 200 метра, имаш първа тренировка около 10 км гребане, след което 6 км бягаш, това е едната тренировка сутрешната, след обед около 10 км гребане, а вътре имаш отсечки на висока интензивност и така нататък, фартлеци и всякакви други неща. След обед имаш 10 км и до 40 тона штанги. Това ти е деня. Няма проблем. Реално аз... А това всеки ден ли? Да. Ужас. Nice. Реално аз 22 години не бях тренирала преди да влезна в Survivor. Единствената тренировка преди да влезна в Survivor беше да гледам да ям възможно повече, за да натрупам мазнина. Да. Защото знаех, че ще влезна в енергоразход. Също знам, че ако не се храня, свалям по килограм на ден, защото ми е бърз метаболизма. И да, и нарочно влезнах омазнена, макар че знаех, че няма да изглежда добре на камерите, но за мен е важно. Това е по-правилно. Като тяло, като организъм да се запази. Пътя спорта е много тежък, много вдъхновяващ. Аз съм човек, който обича да експериментирам, мразя еднообразието, но
някакви големи цели винаги са ми давали така, са провокирали чи в мен такова вътрешен стимул и тази силна мотивация. Имала съм възможността да израсна сред олимпийски шампиони и световни шампиони, които съм виждала този пример на професионализъм, на отношение на родолюбие, патриотизъм, което изграждал определени качества, и аз съм искала да бъда като тях. За мен са били и са важни достоинство, чест, отговорност, това след това да допринасям и да съм полезна. Какво е да участваш на такива големи първенства? Ами, то всъщност е един огромен труд, който полагаш. Определено през годините имам много по-талантливи деца и атлети, но не са имали това постоянство, тази вътрешна вяра и как да кажа? Аз те разбирам доста. Точно, устойчивостта ти дава възможност в даден момент всички тези качества, които си натрупа през годините, да сееш след това. Ами аз в един период имам 4 десетки в гласът на България, ще я кажа. Помня. Да. Много беше страх от тебе. Иска да те отстрани като конкуренция. В спортист на България, в класацията, имам 4 попадения в десятката. 2015 ми беше най-силната. Стоен европейски шампион, там нямах загуба никъде. Ами наистина, прекрасно е да стъпиш на този връх световен, да знаеш, че в една сфера няма по-добър от теб. И интересното е, че аз тогава турнирах една световна шампионка, която беше 11 пъти поредна световна шампионка, която да, преди това, до тогава нямаше, нали, не беше побеждавана. И за малко 2013-2014 да я детронирам, но някакви неща, залитане по време на дистанция, нещо се получаваше, че аз губих от времето си по време на дистанция и не успявах да детронирам. И интересно, че всички мои конкурентки, които бяха в финала и заедно вървяхме през тези години, бяха такива: айде, успех, ти си човека, който можеш да я биеш, което беше супер интересно, защото дори от конкурентите си вътре, аз усещах подкрепа. И реално този модел аз си го вкарах и в играта, и в Survivor. В смисъл такъв, окей, ние заставаме на арената, биваме се един срещу друг, конкуренти сме. Това означава, че няма спортсменство, няма уважение в играта. Ти затова реагира толкова. Въобще бяха ти много противни някои моменти. Искрено противни, защото цялото същество от това, което разказа до сега, функционира по друг начин. Просто кога става дума за състезание, каквото е и Survivor. А сега разбирате ли защо искахме ни всички ви да пожелавахме ви успех да детронирате хегемона в този Survivor? Не, че ни го уважаваме. В смисъл, ние харесваме сините. Само, че трябваше да бъдат отстранени. Да имат опозиция. Да. Винаги е хубаво да има опозиция. Това е по-интересно. Да. Хора, аз влизайки в Survivor, бях така... Не бях... След като толкова години съм търсила победата и първото място, и наистина съм грабвала на нещата, които 20 години си го мечтава това. Ако, примерно, 20 години мечтах и съм работила върху това да гледам и изучавам и Survivor, влизайки вътре, със сигурност щях да давам максимум на всякакви нива. Не, че тук не съм дала, но по-скоро бях... исках да изпитам сравнението ми, за да поясня. Докато тренирах за световни първенства, аз качвах килограми. Примерно не съм изглеждала по начин... 15 килограми имах отгоре мускулна маса. Така, като доста... гардеробче. Да, това. Да. Влизам в фитнеса и примерно чувала съм някакви коментари за себе си, но аз знам пътя. Знам, че това е нужното, за да постигна
жертвата. Да, да. Знам какво да пожертвам, за да постигна целта си. И не съм излизала с приятели. Била съм 11 месеца годината по лагери. Покрай мен загубих приятелства. Племениците ми станаха големи. На 35 години съм реално. Нямам деца. Аз обожавам деца. Дала съм някакви жертви по този път. Сбъдвайки тези мечти. Но влизайки в Survivor и приключвайки тази кариера, в момента искам да изживявам нещата. И вътре влизайки казах, за мен победата не е най-важното. Искам да усетя Survivor какво е. Като място, в което бих успяла да стигна до такива нива на глад и въобще да видя изолация, психическата си стабилност, окей ли е, на какви нива съм във взаимоотношенията. И много приятни неща взимам и съм благодарна, че участвах и бях поканена в този формат, защото наистина това е едно от много великите неща, които могат да се случат. А бихте ли участвали пак и двамата? Да. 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 Някоя друго? Браво! Някоя друго ще отида да направиш хетрик. Ти сега в момента си бил специален клуб. Ние малко сме, кои сме били в две реалити шоута. Извинявай, че не знам ти в кое второ си бил. Игри на волята и за Survivor съм бил. За Survivor само знаех. Но не ги бях следял. Сега те първо ще почвам да ги следя. Ама за три? Хет-трик бих направил. За три не знам. Може ставаш първия с три. Един ол. Първия с три. Отдавна има първи с три. Кой? Но са минали през Big Brother. Божана, примерно, има пет сигурно. Божана има. Ти, да. Аз Big Brother не го бръз за това. Чакай, че то е едно от най-тежките психосоциологически. От психичен гледна точка най-ма е страх. И мене, аз съм го казал много пъти там. Чувам някакви, не съм го следял също никога. Я излиза, че не съм много следящ телевизия. Само идвам да участвам. Няма лошо това. И съм чувал какво е примерно задача да излезеш облечен в костюм на пчела. Някакви там е много зле. Там знаят и там екипа са хардкор такива, дето знаят как да те... Аз много път съм го казал в игрите, сигурно са чували по микрофона, съм казал, че едно от преданието, в които не бих влязал, е Big Brother. Това не бих си го причинил. Това много голям хонорар трябва да има, за да спочна да мисля. Някакъв вариант. Капитонова и тя е тройка. Да, ама не, Капитонова, говорим за големи телевизионни, Божана ги имала отма. Survivor, Masterchef и Big Brother. Е, Капитонова е Masterchef, Ергена и Hell's Kitchen. Дори не слагам там това инфуенсерите по YouTube. Да, тя направо е баси... Вярно, че и Капитонова ми е призготвената. На... А момчета, между другото, аз си бях подавал документите за... не, бях попълнила за Игри на волята. Там? И ми звънаха от Survivor. Тага? Смисъл такъв, да, по пътя. Да. Реално... чудих се между двата варианта. Те в игрите обучат олимпийски състезатели. Да, да. Но беше такова, окей, виждах повече физическа игра в Игри на волята. И не, че славам на кантарено с другото предаване по никакъв начин в момента, просто интуитивно, може би, че това е в България, даже ме привличаше от страна Игри на борът. И си попълних, пуснах си заявка и точно след една две седмици ми звънаха от Survivor. Такива около мен бяха, абе, не дей, аз бях, не, щом се случва нещо, някакси ми идва отгоре. Нека го направя. Ти като човек, който е бил и в двете, не да сравняваш кое е по-добро или не, но какво в едното мога да изживееш, което го няма в другото и обратното? Само ти кажа, че той беше посредствен и в двете. Не стигна много. До средата съм и в двете, вярно. Да. До средата не е посредствен и в двете. Няма още, май. Да се го избазикава. Се хвали се тук. Аз участвах на много различни възрасти. В Survivor бях на 20 години. Това беше преди много-много отдавна и тогава израствах. И Survivor той е вътре в мен. Аз съм това, което съм, как изглеждам, това, което правя. Това всичко води до там. До един остров в Филипините.
Дори самото ми записване в Игри на волята беше за това. Аз тук ми беше скучно, видях го това нещо, викам, започва прилича повече на Survivor, не мога да пътувам заради пандемии и такива неща, айде отивам и в него. И какво ти кажа, различни са, защото това много е физическо. Игри на волята наистина там си изпочупен. По-физическо. Много по-физическо. Изпочупен си през цялото време всички и направо е ужас. Но като напрежение... Има го. Глад, когато ако си на реката, глада е по-голям от сървайвърски. Там си на джанки, наистина си на 0 калории. Аз съм се карал с тях. Викам, вие сте ненормални. Вие давате такива игри, а ни държите по-зле от Survivor на 0 калории. Това си игри на волята. Не съм подавал аз документи, баба. Да, има го и това. Но има и другия момент, че ако спечелиш там, отиваш на къщата и се рефрешваш. Един вид си като брейк от играта. Но като Survivor го няма. Там е като маратон. То ти се натрупва и ти се натрупва и си винаги в това психическо, което ти го каза, в тази параноя, ти винаги си оттегнат. Къде е социалната игра по-значима или по-сигурна? В Survivor. Сериозно в Survivor е по-тегала. Социалната игра. Много, много, много по-тегала. И в игрите има, обаче в игрите е точно както ти можеш да си кажеш майната му. И може да стигнеш до финала, без да вдигнеш ръце и да не мислиш нищо. Те ще номинират. Отиваш, мачкаш ги, защото в игрите, когато те номинират, битката не е на топче. Там такива като много Мария трудно ще оцелят срещу тебе, разбираш ли? В смисъл, там е 2 часа маратон битка за оцеляване. С много компоненти. И вече, ако си кажеш аз съм силен, ще кажеш майната му. Никой да не ме занимава, гласуйте си, ма колкото си искате срещу мен. Момчета, може ли си таймбрек за... Ние направо приключваме... аз мисля, че ние си приключваме. Ние направо приключваме. Имах един финален въпрос. Кажи, ти го и свършваме. Защото ти си спортист, ти си музикант. До каква степен слагате, аз си го мислих при малко, гения и труда като проценти. Може да ви дали... Гения като талант ли имаш? Преди? Да, и труда за успеха, да. Защото ти каза преди малко, че... Има много гениални деца, много, нали, такива, които са много добри, талантливи, обаче като не работят, не стигат до там, където трябва. И ми е интересно един музикант и един спортист какво ще кажат в отношение на талант и труд. Това за техните сфери, нали? Не за да, за техните сфери. Точно да видя дали има разлика в процентите. За най-големия успех, как го даваш? Спорта. Талант и труд. Зависи какъв спорта, кой е. За канукаяк? За твоя, за твоя. По-голям процент е труда. Труда. Да, ако е примерно лека атлетика, спринт, висок скок, това си са вродени неща, които ти трябва да ги имаш. Няма как атлет с такъв роден от Кения да застане и то няма бели мускулни блок. Да, те не е случайно и си бият на всички маратони. Да. Добре, Тино, в музиката как го виждаш ти? В музиката предполагам също има хора, които са крайно лишени от някакви качества, които са дадености чисто генетично. Там е една идея по-субективно. Мога да лавираш, защото музиката е много широк понятие. Има много... Както в спорта има много дисциплина, нали, ако не си окей в едно, може пък да генетично предпоставката ти да е чудесна за нещо друго. За относно таланта, при изключително талантливите хора има един такъв нож с две остриета, защото те израстват с усещането, че им е дадено. Което развива една гордост и едно нежелание да работи. Да работи. Да, налага да толкова да се труди. Да. Да се труди или да постига нещо, за да се заяви. Особено ако родителите му са заформили у него още повече това усещане за вече можеш ти, вече надарен, вече даден, когато се възхищават крайно родителите на талантливото си дете или му вменяват, че е изключително талантливо. Но няма две мнения по въпроса, че постоянно наблюдаваме хора, които залагат на съзрънце талант, залагат на изключителен труд и задминават хора, които, штракайки се с пръсти, вече пред тях е творението създадено или успех им в спорта или някъде другаде, но това ги отпуска в останалия аспект на ежедневието на нещата. В спорта няма как да стане. Няма как да стане. Може да потръгне по този начин. От улицата сега тук баскетбол пръскам, отивам в един малко по-слаб треньор отбор и тук пръскам. И вече като те вкарат в истинското и видиш са отборници, които идват три пъти на ден, не три пъти седмица, три пъти на ден.
И го виждаш как след месец те е задминал. А в музиката менеджмент е особено голяма част от нещата. Спорта не, че е по-малка, но също правилните ходове, да си на правилното място в правилното време, да не изпускаш възможности, да обслужиш всички аспекти на това, да вървиш напред, да докажеш, че истински обичаш нещо. Хора, които истински обичат това, с което се занимават, го обслужват от всичките му аспекти. Не се оставят по вълната на аз съм талантлив и съм на някакъв пиедестал заради това. И според мен професионалист те прави осъзнаването, че това, което вършиш, е в полза на някой друг. Тогава вече си професионален. Ето както Станиля често ми е споделяла голямото значение на това, което прави примера. И вдъхновяването на хора, които след нея ще... Да, реално аз останах в България, не отидох. Имах доста предложения и с много приятни условия в чужбина. Точно заради това, за да бъда някаква положителна промяна тук, защото така съм го чувствала като дълг. Иска ми се да сами да си го направим готино, сами да се вдъхновяваме един друг. Много са хубави примерите, които имаме по света, но те са подкрепени, това е една индустрия за тях, огромни екипи от менеджмент, и успехите на българските атлети или музиканти не са по-малки или не сме по-малко талантливи, но ние го нямаме тоя менеджмент и ти, виждайки го на улицата, не го оценяваш толкова. Ако е поставен някакъв пиедестал, който го виждаш непостижим, дори да го видиш някъде, създаваш някаква свръх представа за този човек и вече го отвориш. Реално това ми е желанието. Тук да си помагаме един на друг и да се подкрепяме, защото имам много талантливи хора и всичко, което излиза от тук, е доста качествено. Бих заключил само с това, че което може, просто може да е от полза на хора, тръгващи по този път, защото знам, че като си млад е много изкушаваща мисълта, когато си се представяш успял в спорта или в музиката, или в киното, или в литературата. Успеха в тия сфери те поставя в позицията на така наречената звезда. И може би по дефиниция по някакъв начин си, но да си не е нещо, което те прави по-различно от другите или над останалите, или нещо, което те отменя от това да работиш. Напротив, това също е работа, която е в полза на хората и на обществото, и докато не осъзнаеш като такава, витаеш в едни облаци, които ще ти изиграят много лоша шега. А тогава, когато си осъзнаеш своето място и с какво това има полза, и че трябва да се върши работа, и че е работа, и че работата не е нещо мръсно, а напротив нещо свято, и то е израз, че ако правиш това, което обичаш, няма да имаш един работен ден, идва точно от разбирането, че работата е някакво робство и чакаме да дойде петъка и събота и неделята. Напротив, ти ако разсъждаваш така за работата като робство, ще избереш да си роб и ще бъдеш. Докато вършики това, което обичаш, е истинската дефиниция на работа. И само така мога просперираш и да си в полза на обществото. Не, няма да имаш да си лишен от работни дни, а истински ще работиш и вършиш истинска работа. И да си успял в това, т.е. колкото по-рано го осъзнаеш си в тая сфера, в която си на път да ставаш някакъв вид звезда, толкова колкото по-рано осъзнаеш, че върши някаква работа, която е в полза на околните и на обществото, толкова по-лесно ще се приземиш и ще вършиш нещо хубаво. Идеално за вършек. Много ви благодарим на двамата. Ние сме съгласни с това. На гости ми бяха Якия Тино и Яката Станиля. Героите на Сарвайвъл.